19. Лимузината на сенатор Кларк влезе в конгресния извънградски клуб и се плъзна по автомобилната алея. Игрището за голф беше първоначално проектирано от Деваро Емет и по-късно преустроявано от Доналд Рос, Робърт Трент Джонс и последно от Рийс Джонс. То се славеше като едно от най-добрите в страната. Лимузината завина дясно и мина покрай бараката за начинаещи. Четирима играчи, облечени в половери и грейки, стояха на първата площадка. Кларк се намръщи. Трябваше да провери дали може да изчисти работния си график за следобеда и да успее за 18 часа. По всичко личеше, че денят ще е хубав. Колата продължи по алеята и спря пред класическа постройка в средиземноморски стил. Сенаторът благодари на шофьора си и му каза, че няма да се бави повече от час. Влязал вътре, Кларк се запъти надолу по стълбите към зала за конфиденциални срещи, която беше резервирал. Докато минаваше по плетеницата от коридори, Навсякъде от двете си страни виждаше черно-бели фотографии, разказващи за историята на клуба. Президентът Калвин Кулич в деня на откриването през 1923 г. снимки от US Open и Кемпер Open и любимата на Кларк фотография на игрището за голф по време на Втората световна война, когато то е било превърнато в тренировачен лагер за шпионите от ОС. Кларк влезе в помещението без прозорци, където завари конгресмен Радин и държавния секретар Мидълтън да водят разгорещен спор. Кларк ги поздрави и спря при бюфета, за да си вземе бейгъл и купа овесени ядки. Преди да седне, напълни чашата си с боровинков сок и подписа талона си. И Радин, и Мидълтън бяха членове на клуба, но откакто ги познаваше от 20 и няколко години. Кларк не ги беше виждал да се охарчват за нищо. Бяха стиснати по свой собствен начин. Радин беше обикновен скаперник, докато Мидълтън бе наследник на преселниците от Мейфлуър. Семейството му беше аристократично, а аристократите не носят у себе си пари в брой. Нито пък си поръчват нещо. Затова за пореден път тежеста падна върху момчето, отгледано от два малко в каравана. Ханг Кларк беше най-богатият от тримата. С общо състояние от над 100 милиона долара, той влизаше в списъка на петимата най-заможни политици във Вашингтон. Мидълтън беше наследил скъпо имение. То струваше 8 милиона долара. Жалко по съвременните стандарти за заможност. Мидълтън много се гордееше с факта, че досега не беше сменял банката, управляваща фамилните пари. Средствата му бяха вложени в същата банка, която се беше занимавала на времето, със състоянието и на прадедите му. Кларк беше направил проверка. Приходите от инвестиции се състояха в някакви си 8% през последните 10 години. Изглежда, държавният секретар инвестираше парите си по старомодния начин. Плащаше големи хонорари на натежали банкери, които влагаха парите му в свободни от данъци общински облигации и в някои стари и надежни индустриални обекти. Конгресменът Ръдин беше малко по-добре. Изкарал в Конгреса 34 години, той можеше да се пенсионира още утре с пълна пенсия и надбавки. Разполагаше с достатъчно пари, за да поддържа до края на живота си, економичното си и пестеливо съществуване. Беше ги трупал грижливо през годините. Преди две години състоянието му се оценяваше на 800 000 долара. Именно тогава Кларк го убеди да повери парите си на финансови менеджери, които да ги умножат. Само за две години хората на Кларк направиха от 800 000 долара 1.7 милиона и ръдин сега му беше задължен, да не говорим, че можеше да го почерпи поне един път в клуба. Имаше време, когато сенаторът с стаж от Аризона щеше да се впечатли от подобно нещо, но вече беше надмогнал емоциите. Той съжаляваше двамата, които се въртяха нервно всеки път, когато сервитьорът носеше сметката. И сега, докато седеше на масата и мажеше топено сирене върху бейгала, той се опита да предвиди колко време ще им трябва на тези двамата да разберат какво е намислил. Кларк не възнамеряваше да пита държавния секретар защо е свикал срещата. Знаеше причината. Неговите шпиони в Белия дом и в мъглявото дъно му бяха казали, че е станал инцидент между президента и най-висшестоящия член на неговия кабинет. Инцидент с участието на германския посланник, който инцидент се оказал много неприятен за Чарлз Мидълтън. Ръдин ядеше сушено грозде. От време на време се навеждаше още по-близо до Мидълтън и му прошепваше, събрана от негови собствени източници, информация какво става в Централното разузнавателно управление. Когато се появи Кларк, Радин отклони вниманието си от Мидълтън. Ханк, чули какво се е случило вчера в Белия дом, Кларк се престори, че не знае нищо и поклати глава. През следващите 40 секунди Радин му преразказа своята пламенна версия на случилото се в овалния кабинет. Мидълтън седеше с кован в сивия си костюм с папионка. Кларк беше стъпил върху хлъзгава почва. Колкото и аматьорски да се държаха понякога Радин и Мидълтън, не можеше да се пренебрегне фактът, че те бяха едни от най-влиятелните и могъщи политици в града. Те бяха демократи, а той беше техен враг. Ако го заподозряха дори най-малко, че ги разиграва, това щеше да е краят. Когато Радин свърши с барборането, Кларк остави сока си на масата и погледна към държавния секретар. Съжалявам, че е трябвало да преживееш такова унижение. Чарлз, не е хубаво да те мъмрят пред други членове на кабинета, но явно президентът е имал основание. Преди Мидълтън да отговори, се намеси Радин. Неговото набраздено лице се изкриви в гримаса на неверие. И за какво основание говориш? Ти добре ли чу какво ти казах? Ал, този Хаген Милер се е срещал с лоши хора. Лоши хора? Това е историята на цереу а всички знаем колко струват техните приказки. Обсъждали сме го и преди, ал имаме различие в мненията си за Ленгли. Кларк отхапа от бейгала и зачака неизбежната тирада. Жалкото и нищожно централно разузнавателно управление е най-голямата загуба на пари в тази страна. Техните действия са противоконституционни, а те са опасност за бъдещето на демокрацията не само в страната, но и в целия свят. Кларк се облегна назад и скръсти ръце на гърдите си. Не дойдох тук да ме агитират за нещо, с което никога няма да се съглася. А сега, ако има конструктивно предложение, което искате да дискутираме, да минем към него. В противен случай има и друга работа. Радин поклати глава. Беше бесен, че приятелят му от Аризона не може да проумее истинската същност на ЦРЛ Мидълтън, както винаги дипломат, се намеси. Ханк, чува ли си нещо за здравословното състояние на Томас Стансфилд? Кларк едва сдържа усмивката си. Разговорът се насочваше точно на там, на където той искаше. Моите източници ми казват, че може да си отида до две седмици или два месеца, но не и повече. Мидълтън замислено кимна, сякаш веста за наближаващата смърт на Стансфилд го натъжаваше. Имаш ли някаква представа кой ще го наследи като директор? Разбира се, че имам. Чул ли си някакви имена? Не. Кларк поклати глава. Ти си в администрацията, не аз. Е, като председател на Сенатската комисия по разузнаването ти също има какво да кажеш по въпроса. Само ги одобрявам. Твоят човек ни дава името. Ние само задаваме няколко въпроса и гласуваме за или против. Прекалено много скромничиш, отвърна Мидълтън. Радин през това време само клатеше глава и се опитваше да изчисти нещо от зъбите си. Със сигурност трябва да знаеш някои предложени имена. Не, не съвсем. Радин извади клечката за зъби от устата си и излая. Ами е Ирини Кенеди. Не, не съм чул да споменават името й, но мисля, че има добри шансове. О, Господи, не говориш сериозно. Радин си изправи над масата. Кларк спокойно отвърна. И мога ли да попитам какво не е наред с Кенеди? Откъде искаш да започна? Контрира Радин. Откъдето пожелаеш. Първо, тя е вътрешен човек. А ние много добре знаем, че това проклето място не трябва отново да се ръководи от вътрешен човек. Трябва ни някой, който да почисти къщата. Някой, който стриктно да спазва контрола на Конгреса. А и в края на краищата, тя дори не притежава необходимата квалификация. Тя свърши много добра работа с Центъра за борба с тероризма опонира му Кларк. Глупости, не вярвам и на един нейн доклад, който изнася пред комисията. Тази жена е лъжец и мълчалив съучастник и проклет да съм, ако позволя тя да стане директор. От това, което току-що каза, излиза, че тя е идеалният човек за ръководител на разузнавателна служба. Кларк не можа да не се усмихне. Всичко вървеше прекалено добре. Не е забавно, Ханк. Едно нещо е да лъжеш и заговорничиш, когато се бориш с враговете, но когато се изправят пред моята комисия. Искам истината. А цялата работа е, че няма начин тази жена да ми я даде. Кларк посочи към Радин. Ти някога замисля ли си се, че тя не иска да ти каже истината, защото знае, че ще съкратиш наполовина финансирането на нейното управление. Това не е нейна работа. Тя е длъжна по закон да докладва фактите пред моята комисия. Но не го прави и това ме вбесява. Тогава трябва да възбудиш разследване срещу нея пусна мухата Кларк. Знаеше, че Ръдин е лоялен член на партията. Да разследва Кенеди означаваше да ядоса президента Хейс, който беше съпартиец демократ. Ръдин би от бой и с кръсти ръце. Беше разкъсван от лоялността си към партията от една страна и омразата си към ЦРУ от друга. Нека успокоим малко топката. Намеси се Мидълтън. Сегашното му нещастно състояние след случая с президента последното нещо, с което искаше Радин да се заеме, беше лов на вещици. Републиканците щяха да получат сериозна преднина. След като конгресмен-демократ започнеше да преследва президента-демократ. Като член на кабинета на същия този президент, последното нещо, което Мидълтън искаше, беше слушане в Конгреса. Тези слушания имаха навика да се проточват и веднъж започнеха ли. Никой не знаеше кой може да пострада при кръстосания огън. Аз съм спокоен. Кларк взе салфетката си и я сложи на масата. Добре, Мидълтън погледна към Ръдин, сякаш за да го помоли да помълчи малко. После се обърна към Кларк. Кого би искал да видиш като шеф в Ленгли? Твърде лесно беше. Кларк си напомни да не прекалява. Можеше да разчита на себе си и на още двама като подкрепа, но беше още прекалено рано, за да се посочват имена. Както вече казах, не е моя работа да номинирам кандидати. Аз само ги одобрявам. Но ако избереш някого, Кларк свира мене. Нямам представа не съм мислил по този въпрос. После добави през смях. Не, че има някакво значение. Може и да има, заяде се Мидълтън. Той се опитва да ти каже. Включи се Радин, че не харесваме идеята Кенеди да поеме управлението. А отказаното от теб разбираме, че тя е изборът на президента. Готов съм да отида при него и да му заявя, че съм против номинацията на Кенеди. Като се има предвид колко шум вдигнах напоследък по въпроса. Няма да се изненада много. С него постоянно се разминаваме и не можем да се видим на четири очи и да обсъдим проблема. Защо не го заплашиш да съкратиш финансирането? Това беше много деликатен ход. Кларк разбираше, че Радин не разполага с достатъчно гласове в собствената си комисия, за да прокара подобна политика. Аз съм партиен човек и ти го знаеш, Ханк, каза Радин гордо. Не мога да се опълча срещу президента. Не знам какво да кажа, господа. Ако не харесвате Кенеди като кандидат, тогава намерете начин да промените решението на Хейс. Така Кларк прехвърляше топката в тяхното поле. Мидълтън се повъртя в стола си, преди да заговори. Ако ти посочиш кандидат, който е по-приемлив от Кенеди, ние бихме могли да се отнесем с въпроса към президента. Кларк се престори на изненадан. Значи искате да играя лошия. Сравнението не хареса на Мидълтън, но той кимна. Ако обичаш, кажи ми защо ще искам да го правя защото започна Ръдин. В града има хиляда души, които биха се справили по-добре, като ръководят това проклето място. Кларк кимна. Ще помисля по въпроса. После погледна часовника си и добави. Трябва да вървя. Има ли нещо друго? Двамата отговориха отрицателно и Мидълтън добави. Просто разсъждава и по-открито. Можем да си бъдем от взаимна полза. Кларк отвърна, че ще опита и си тръгна. Радин се обърна към Мидълтън. Той ще изиграе ролята си. Знам как да се оправя с Ханк. Надявам се да си прав. Не мисля, че външната ни политика може да понася още от кълбойския менталитет. Не се тревожи, ще успеем. На Мидълтън му се щеше да е по-голям оптимист в този момент, но все още си ближеше раните от срещата предната сутрин. Президентът се беше превърнал в хищна птица. Трябваше някой да му подрежи крилата. Кенеди трябваше да бъде отстранена. Мидълтън се обърна към колегата си демократ. Може би е добре да се обадим на доктор Кенеди, преди да свикаш твоята комисия. Ради ни сум тя. Защо трябва да давам на републиканците възможност да извлекат политически дивиденти от това? За да ги изпревариш, преди да могат да повдигнат случая сами. На идеята му хареса. Обичаше да я поставя на място и да й напомня пред кого отговаря за действията си. Ще го направя, но не искам да засегна президента. Не се притеснявай, няма да го засегнеш. Не мисля, че ще се изложи на подобен скандал. Докато чакаше лимузината си, сенатор Кларк едва сдържаше радостта си от това, как беше протекла срещата. Нещата в Германия не бяха минали както планираше, но сега, с тези двама смешници, които му предложиха помощта си, крайният резултат щеше да бъде успешен. Неговите поддръжници за Овалния кабинет щяха да са доволни. Наистина много доволни. 20. Складът се намираше близо до националната ботаническа градина, край Бланденсбърг. Когато сивият Додж Дюранго се появи зад ъгъла, един от хората на Дюзър чакаше пред отворената врата на гаража. Ванът се скри в старата тухлена постройка. Мъжът отвън се огледа в едната и другата посока на улицата, след което затвори вратата на гаража. Дюзър спря колата, но остави двигателя да работи. Когато излезе, до него застана човек с торба за смет. Дюзър хвърли картечния пистолет в торбата и отиде при задната част на дюрангото. Там лежеше Сандра Хикок. Куршумът беше раздробил красивото и лице. Той поклати глава. Отчасти беше доволен, че е мъртва. Беше почнала много да се налага. В края на краищата може би така беше най-добре, но в момента тя представляваше проблем. Той отстъпи от задната врата на колата и изкрещя заповедите си. Хората му се хванаха за работа веднага. На дюрангото бяха сложени нови номера а безжизненото тяло на Хикок беше вкарано в празен варел. Отгоре посипаха пясък, после запечатаха варела и го натовариха на една платформа с други 8 варела. За по-малко от 5 минути се бяха отървали от трупа и оръжието, както и от дюрангото, което щеше да бъде разпродадено на части. Питър Камерън използва времето, за да се успокои. Идиот беше, че позволи нещата да стигнат до тук. Случият щеше да попадне в новините до един час бяха изстреляни близо 100 куршума. Почти всичките от заглушени оръжия, но това нямаше да има значение, след като се появяха полицията и медиите. Двете паркирани коли изглеждаха. Сякаш ги бе ударила някаква невообразима градушка, а тялото на Марио Лукас беше надупчено от куршуми. Замисълът не беше такъв. Вион беше прав за Дюзър. Този човек беше прецизен като парен чук. Дюзър се приближи до Камеран с ново оръжие в ръка. Хайде да вървим да спипаме момичето. Не! Камерън беше ужасен. Не се притеснявай за ченгетата. Те ще са достатъчно заети на първото местопрестъпление. Не! За днес стига толкова. Той потърка слепоочията си и промърмори. Ще покажат всичко по новините. Голяма работа! Не репортерите залавят престъпници, а ченгетата. Няма за какво да се тревожим. Всичките улики, които могат да ни свържат с убийството, току-що напуснаха склада от другата врата. Камеран се изкуши да попита на къде са се отправили, но после размисли. Не, за днес свършихме. Какво ти става по дяволите? Дюзър пристъпи напред. Трябва да продължим, докато изненадата е на наша страна. Не, няма. За последен път ти казвам. Свършихме за днес. Дюзър изглеждаше така, сякаш искаше да удуши някого. Глупости, тръгваме сега. Казвам ти, човече, ще трябва да се оправим с тях рано или късно и по-добре да го направим още сега. Камеран поклати глава. Не му се искаше отново да се излагат на показ. Дюзър усети, че има проблем и каза. Виж, ти стой тук, а ние ще се погрижим. Искам Виом да остане сам и да хукне да бяга. Камеран помисли секунда. Не, промяна в плановете. Аз също искам Виом и момичето ще ни заведе при него веднага, щом разбере за смъртта на Лукас ще държим Хуарес под наблюдение и после ще ликвидираме и двамата. На Дюзър това му хареса. Добър план. Извинявай, че повиших тон. Просто съм малко превъзбуден в момента. Сигурно е от наркотика, който взе, си каза Камеран, а на глас произнесе. Няма нищо. Погрижи се да не изгубите Хуарес. Тя е единствената ни следа към жабока. Минута по-късно Дюзър и Макбрейт се качиха в един форт Таурус и потеглиха. Може би трябваше да убие и тях. Не, каза си. Дюзър беше грубоват и див, но можеше да бъде контролиран. Раб преспа през нощта върху канапето на Маркъс Дюмонт, здраво стиснал в ръка 9 мм пистолет Берета. Реши, че трябва да посвети Маркас в операцията. Трябваше му помощ. Оставаше един много важен въпрос. Айрини Кенеди ли е пратила Хофманови да го убият? Интуицията му подсказваше, че не е така. Познаваше Ирини от повече от 10 години. И тя беше жената, на която можеше да се довери най-много, но в тази параноична професия можеш ли да бъдеш абсолютно сигурен за някого? Нарап му се искаше да вярва, че Кенеди няма нищо общо с бъркотията. Трудно би го преглътнал, ако е замесена. Тя беше не само най-логичното обяснение за случилото се, но едва ли не и единственото. Тя беше връзката между Хофманови и него. Двамата седяха на масата в кухнята на Дюмонт. Апартаментът беше с прилични размери и една спалня. В кухнята имаше малък кът за ядене, а трапезарията беше превърната в офис. Една висока 2,5 метра масивна дъбова врата, поставена като плот върху две парчета лашит, служеше за бюро. Отгоре бяха сложени три компютърни монитора, мишки, клавиатури, скенери и няколко неща, които Рап не беше виждал преди. Стените бяха украсени със сложени в рамка плакати на няколко герои от комиксите за Десето римско мен. Рап беше само с 4 години по-голям от Дюмонт но сякаш бяха живели в различни епохи. Дюмонт живееше със съвремието, яхнал вълните на киберпространството. Марка ядеше, докато Мич го инструктираше. Гледай да не задействаш никакви аларми, докато се ровиш. Дюмонт го погледна, а по брадичката му потече мляко. Успокой се, Мич, с това си изкарвам хляба. Работата на Дюмонт беше една осъществена мечта. Макар, че първоначално го санкционира, сега американското правителство му плащаше, за да се занимава с хакерство. Да, но тук е по-различно. Този път ще трябва да проникнеш във файлове на Ленгли и Пентагона. Дюмонт се усмихна с пълна уста. След като преглътна, отвърна. Няма нищо по-различно. Раб го изгледа. Отдалеч си личеше, че Дюмонт е тарикат. Говоря ти сериозно, Маркъс. И аз обикновено влизам в мрежата на Пентагона поне веднъж на ден. А на Ленгли? Непрекъснато съм в нея а местата, в които нямаш работа. Надниквам от време на време. Колко често? Всеки ден. Дюмонт пъхна поредната лъжица в устата си. А Ирини знае ли? Не, не винаги. Раб поклати глава като притеснен баща. Маркъс, за твое добро ти казвам, по-добре внимавай. Отвориш ли личните файлове на някой, на който не трябва, просто изчезваш внезапно. Раб штракна с пръсти. Как ще ме хванат, като дори не знаят, че съм бил там? А, Маркъс, известно ми е, че си добър, но никой не е съвършен. Ако продължиш да вършиш подобни работи, ще те хванат. Дюмон се усмихна и поклати глава в знак, че не е съгласен с казаното. Раб вдигна показалец. Маркъс не се шегувам. Играеш много опасна игра и рано или късно някой ще ти хване дирите. А когато това стане, ще трябва да се сбогуваш, но не е работата, а с живота ти. Рап обърна пръста към себе си. ЦРУ и Пентагонът имат десетки като мен. Хал Хаберси нямат от компютри, но много добре знаят как да убиват неудобните. Добре да добре, измърмори Дюмонт. Стана и сипа в кофата за буклук купата с мляко и зърнени храни. Апетитът му бе изчезнал. Няколко минути по-късно двамата излязоха от блока. Дюмонт мина отпред и се опъти към Ленгли, а Рап мина отзад и пое към складовото помещение в гористите покрайнини. Мич вървя 8 пресечки до Уискан Сина Веню, откъдето взе метрото в северна посока. Беше облечен с дрехите от предишната вечер, бейсболната шапка, шортите и сините кецове. Това облекло щеше да му свърши работа, докато стигне до склада. Влакът в метрото беше сравнително празен, тъй като повечето хора пътуваха за работа към центъра, а той беше тръгнал в обратна посока. Беше поставил раницата си на празната седалка до него и подпрял ръката си върху нея. Влакът плавно се поклащаше, докато минаваше през тунел. Малко по-късно излезе на повърхността и ярката слънчева светлина блесна в прозорците. Единственият друг човек във вагона извади мобилен телефон и заговори. Рап прокара длан по един от външните джобове на раницата и го потупа. Дюмонт му беше дал цифрово закодиран телефон. Каза му, че може да го използва безопасно, когато и колкото си поиска. Но рап, винаги настроен скептично, възнамеряваше да го употреби пестеливо. И то само в продължение на няколко минути. Искаше да види Анна. Погледна през прозореца. Знаеше, че не трябва да постъпва така, но не можеше да се противопостави на желанието си. Поне да чуе гласа и, извади телефона и го включи. Бързо набра служебния и номер и зачака. След третото позвъняване се включи телефонният и секретар. Мич чу гласа й и след сигнала затвори. Настроението му падна. Не само защото не успя да открие Анна. За първи път в живота си раб беше изпълнен с съмнение. Съмнение дали просто да не зареже всичко и да се махне. Дали ще му позволят изобщо да се махне? Толкова близо беше до целта. Защо изобщо трябваше да се заема с последната мисия? Защо не беше отказал? Вдигна бейсболната си шапка и прокара ръка по късата си коса. Знаеше отговора на тези въпроси, но не искаше да се примири с него. Единственото, което желаеше, беше Анна за да остави всичко това зад гърба си и да заживее нормален живот. Айрини Кенеди влезе в конферентната зала на седмия етаж на штаб квартирата на Цере у Фленгли, Вирджиния и сложи бележника си на масата. Обядът щеше да почака. Срещата беше по-важна. Залата се намираше в съседство с офиса на директора. Семпла и функционална, тя беше обзаведена с голяма махагонова маса и десетина кожени стола. Всяка сутрин я проверяваха от службата за сигурност на отдела по администрацията, гестапото на ЦРУ, както любовно го наричаха служителите на управлението. Зад завесите бяха скрити малки устройства, които караха прозорците да вибрират и правеха невъзможно подслушването с параболични микрофони. По напълно разбираеми причини ЦРУ се отнасяше към сигурността си сериозно. На малко места и беше придавано такова значение, като на директорския седми етаж – на масата бяха седнали още петима души. Всички мълчаха. Макс Салман, най-стария в групата, не го беше грижа за останалите, освен за Ерини Кенеди. За него те бяха опасни мелези. Всеки от тях смес от бюрократ, политик и юрист. И всеки почти не способен да вземе правилно решение. Те оглавяваха три от отделите на управлението, а Салман ръководеше четвъртия. Като заместник директор на операции, Салман отговаряше за шпионите. Именно неговите хора се занимаваха с тайни операции, вербуваха агенти както от приятелски, така и от неприятелски страни, занимаваха се с контрашпионаж и преследваха терористите. Неговите хора бяха войниците от фронтовата линия, оперативните офицери, тези, които излизаха на бойното поле, цапаха си ръцете и поемаха реалните рискове. Салман се беше запознал с Стансфилд в Европа. А после, когато Стансфилд се беше издигнал в кариерата, заедливият Салман го беше последвал. Той беше прекият началник на Кенеди, макар че тя често докладваше направо на Стансфилд. Другите двама също бяха заместник директори. Чарлз Уъркман ръководеше отдел Разузнаване. Неговите подчинени бяха книжните червеи, гениите с висок коефициент на интелигентност, които обработваха всеки ден огромните потоци от информация. Рейчел Ман беше началник на наука и технологии а Стиван Бауман на администрация. От тримата Салман най-не харесваше Уъркман. На второ място беше Бауман. Да се каже, че Бауман мрази ман, щеше да бъде нечесно. При по-различни обстоятелства сигурно би я харесал. Беше много умна и в повечето случаи се стараеше да избягва политическите удари в гърба, благодарение на които виреха Уъркман и Бауман. Но в крайна сметка, всеки се нуждаеше от допълнителни средства и искаше да ги вземе от операции. Салман прекрасно разбираше, че ако терористите не се бяха активизирали напоследък, бюджетът на неговия отдел щеше да бъде в окаяно състояние. Салман скръсти ръце върху издутия си корем и се запита колко ли още ще може да издържи. Дните му бяха преброени. Работеше в управлението от 1964 година. Първо в Камбоджа, а после в Лаос. Там вършеше за правителството неща, които все още бяха строго засекретени. След Виетнам се премести в Европа, където работи в няколко посолства, преди да стане ръководител на резидентурата в Берлин. Когато Стансфилд бе назначен на поста директор, той се сети за Салман и го включи във вътрешния си кръг от хора. Сега, когато Стансфилд беше на смъртно легло, нещата не изглеждаха розови. Единствената причина, поради която Салман продължаваше да се примирява с всичките глупости, беше чувството му за дълг пред хората на невидимия фронт. Той трябваше да ги пази. Трябваше да държи тези бюрократи по-далеч от тях. Имаше и друга причина. Стансфилд го беше помолил да наглежда нещата, но най-вече искаше старият му приятел да пази тила на Ерини Кенеди. Вратата на кабинета на директора се отвори и в залата влезе Джонатан Браун. Заместник-директорът на Централното разузнаване, или ЗДЦР, както беше известен още, беше вторият по значение човек в управлението. На теория, четиримата заместник-директори докладваха на него а той докладваше на директора. Но Салман никога не беше спазвал установения административен ред. Отиваше направо при директора, когато имаше проблем. Браун и без това се дразнаше от подобни действия. Салман знаеше, че в мига, в който си отиде Стансфилд, той щеше да изхвърчи от тук. До тогава щеше да държи вниманието на бюрократите съсредоточено върху него, а не върху Кенеди. Браун седна на челното място на масата, и погледна към присъстващите с обичайния си стряскащ блясък в очите. Поради изключителната важност на задачите, по които Кенеди работеше, тя рядко докладваше лично на ЗДЦР. Кенеди нямаше проблеми с Браун. Човекът имаше достатъчно талант за тази работа. При малко по-различни обстоятелства, дори би могъл да бъде добър директор на Централното разузнаване. Но в крайна сметка той беше външен за системата, бивш федерален прокурор и съдия. Дължеше поста си в ЦРУ на шепа политици от Капитолия, които лобираха за него. Той беше лоялен към тях, а не към управлението. Кенеди беше викана на тези срещи, макар не винаги да го искаше. В рамките на четирите отдела имаше 30 и няколко служби или групи. От тях Центърът за борба с тероризма беше удостояван с най-голямо внимание. Кенеди доста добре разбираше защо е била повикана толкова спешно, за да присъства на тази среща и за това никак не гореше от ентусиазъм. В ЦРУ трябваше да има разделение на задачите, а не подобна откритост. Ако Браун искаше да говори за Германия, не трябваше да вика началниците на наука и технологии и администрация на срещата. Браун се изкашля и започна с внимателно подбирани думи. Току-що ми се обади председателят Радин. Изглеждаше силно притеснен. Той иска да му предоставим всичко за случилото се в Германия миналия уикенд. Убийството на граф Хайнри Хагенмилер се беше раздуло до невероятни размери само за няколко дена. Дори и в иначе мълчаливите среди в Ленгли случаят беше обсъждан почти от всеки. Тримата главни за подозрени бяха Съединените щати, Израел и Ирак. Но от известно време към списъка бяха прибавени британците, французите и дори германците. Британците бяха добавени просто защото са британци и вършат подобни неща по-отдавна и по-добре, отколкото който и да е друг. Французите, защото стана известно, че Хаген Милер ги отрязал от сделката. И германците гласеше малвата, защото Хаген Милер бил за тях неприятен проблем. Кенеди нямаше нищо против тези спекулации. Колкото повече бяха, толкова по-добре. В края на краищата такъв беше замисълът на операцията – да се изпрати послание към всички, които имат вземане-даване с Садам. Браун се обърна към Кенеди. И той би искал да те изслуша преди комисията утре сутринта, Айрини. Салман изпусна стон, а Кенеди отвърна. Добре, ще иска ли нещо по-специално? Не каза. Просто ме помоли да ти напомня, че ще даваш показания под клетва. Браун изрече последните думи с цялата достопочтеност на бивш федерален съдия. Салман се изсмя подигравателно. Каква шега? На Браун реакцията не му хареса. Някакъв проблем ли има, Макс? Да, Ръдин е проблемът. Моля, Браун, изглежда, днес беше по-сериозен от друг път. Председателят Радин е комплексиран дребен човечец, който още от раждането си е обсебен от мисълта за управлението. Заместник директорът Браун не сметна коментара за смешен и останалите трябваше да потиснат смеха си, породен от светистия и точен анализ на Салман. Кенеди, както винаги, запази неутрално изражение на лицето. Ще те помоля да проявиш малко повече уважение към конгресмена от Канектикът. Това накара Салман да се изсмее още по-силно. Конгресменът и аз се мразим от години. Ако започна да го уважавам сега, той много ще се обърка и разстрой. Браун реши да мине в настъпление. Погледна към Чарлз Уъркман, заместник директора на разузнаване, и започна. Искам доклад на бюрото си до 5 часа. Всичко, което имате за случилото се в Германия. Уъркман прилежно отвърна, че лично ще се погрижи за това. Браун се обърна отново към Салман. Вярно ли е, че сме държали Хаген Милер под наблюдение? Салман вдигна рамене. Тази информация се дава при необходимост да се знае. Лицето на Браун се изчерви при тази проява на арогантно неуважение. Аз имам необходимост да я знам и очаквам докладът ти до 5 часа на бюрото ми. Салман не се успокои. Няма да ти дам никакъв доклад, докато директорът Стансфилд не ми нареди. Чуй ме, Макс, не съм ти направил нищо лошо, за да се държиш така с мен. Аз съм заместник директор и в момента имам пълните права на изпълняващ длъжността директор. Щом ти казвам, че искам доклад на бюрото си до 5, значи го искам до 5. Салман отстъпи само педя назад. Джонатан, не искам изобщо да те обидя, но се занимавам с тази работа много по-дълго от теб. В основата на тази служба е философията да се знае само при необходимост. Когато директорът Стансфилд ми нареди, че трябва да го знаеш, ще ти го кажа. Макс, директорът Стансфилд няма да е вечно наблизо, за да те защитава. А когато си отиде, ще видиш къде зимуват раците. Салман стана. Да, но до тогава ваша чест. Можете да ми целунете големия бял задник. Заместник директорът по операциите се обърна и излезе с широка усмивка на лицето си. Настъпи неловко мълчание. Сетне Кенеди се обърна към Браун. Сър, искам да се извиня за Макс. Напоследък е под голям стрес и напрежение. Както знаете, той и директорът Стансфилд са много близки. Мисля, че Макс понася влушеното му здраве много тежко. Няма защо да се извиняваш заради него. Браун оценяваше думите на Кенеди. Тя беше един от най-компетентните професионалисти, с които той беше работил. За нещастие обаче щеше да бъде принесена в жертва при тази бъркотия. Знам, но не го приемайте лично. Макс е много хаплив и на всичкото отгоре не храни добри чувства към конгресмен Радин. Да, знам. Бъди сигурна, е и Радин му отвръща със същото. Браун погледна записките си и добави. Държа да бъдеш напълно искрена пред комисията утре. Последното, което искаме е кариерата на директор Стансфилд да завърши омерзително. Кенеди кимна, но вътре в себе си се опита да разгадае истинските намерения на Браун. Стансфилд беше пуснал слуха, че ще живее още 6 месеца най-много година. Кенеди знаеше, че ще е късметлия, ако изкара и месец. Загрижеността на Браун нямаше нищо общо с репутацията на Томас Стансфилд. Той се притесняваше за собствената си кариера. Скандалите във Вашингтон бяха храна за медиите. Когато журналистите се захванеха, за потърпевшите чувството беше подобно на мъчителна смърт, като агонията продължаваше месеци, дори години. Не Стансфилд, а Браун щеше да се окаже на прицел, ако започнеше разследване на Конгреса. След подобно кръвопускане малцина, успяваха да запазят кариерата си. 21. Раб караше черен Volkswagen Jetta, модел 1994 година, на запад към Джорджтаун Пайк. Навън беше тъмно и натовареното пътно на движение започваше да се нормализира. Колата беше регистрирана на името на Чарли Смит. Рап носеше в джоба си шофьорска книжка от Мериленд на същото име. ЦРУ беше научило рап през годините на много неща. Но най-важни от тях бяха две. Да бъде педантичен и постоянно да проявява бдителност, граничеща с параноя. Веднъж един психиатър му беше казал да използва думата бдителен, заради негативните асоциации на параноик. На което раб се беше изсмял. Той винаги беше бдителен, беше му като втора природа. Но параноик описваше най-точно сегашното му душевно състояние. Когато си сам, изправен срещу най-голямата и най-добре финансирана разузнавателна служба в света, по-подходящ начин няма. Раб обаче имаше голямо предимство беше вътрешен човек. Знаеше как функционира управлението. Знаеше, че въпреки всичките технологични чудеса, възможностите на ЦРУ са ограничени. Ако си достатъчно дълновиден и параноичен, е лесно да изчезнеш. Преди три години раб си беше направил книжка с името на Чарли Смит и беше платил 8000 долара за джетата. Беше държал колата в складов гараж близо до Роквил, заедно с някои други неща, които можеха да му потребват. Бе играл ролята на ловец достатъчно дълго, за да си дава сметка, че някой ден може да се превърне в дивеч. И когато това се случеше, за предпочитане беше да не губи време в купуване на оръжия и крадане на коли. Докато минаваха под Междущатско шосе 495, Шърли се прозя. Рап се обърна назад, за да види как е тя. Тя също погледна към него с големите си кафяви очи и облиза муцуната си. Рап я беше взел от Джорджия Авеню 7319 северо-запад. За Мелес беше доста наблюдателна. Служителите от Вашингтонското хуманно дружество му бяха помогнали много. Той им поиска куче със среден размер, което не е чиста порода, и ако е възможно, да не лае много. Заведоха го при клетките и му показаха Шерли. Тя беше кръстоска между коли, лабрадор и още нещо. Бяха я намерили преди три седмици и до този момент никой не се беше обадил да си я прибере, което беше изненада за жената, която развеждаше раб. Оказа се, че Ширли е обучена много добре. Когато раб помоли жената да му помогне при избора на име, тя го посъветва да изредят списък с имена и да изберат това, на което кучето реагира. Може да е Кърли, Бърли, Хърли или нещо подобно на Ширли. Аз избрах Ширли, така ми звучи най-добре. Раб не тръгна да спори. Ширли му харесваше. След като я взе, се отби в магазин, откъдето и купи каишка, храна за кучета и някои деликатеси, с които да й се подмаже. На Линганор Драйв той свърна вдясно от ЖП линията, а после веднага зави към Линганор Корт, стигна до края на улицата, обърна и паркира колата. Грабна Ширли от задната седалка и тръгна с нея по пешеходната алея. Тя минаваше между две къщи и водеше направо в природния резерват Скотт Срън. Резерватът се простираше върху 1536 декара гориста площ с изглед към река Потомък при Маклин, Вирджиния. Повечето от туристическите бараки бяха заети през деня и особено през уикендите, но във вторник вечерта щяха да са празни. Рап и Ширли се скриха в мрака, а Ирини Кенеди пристигна в 7 и 20 часа. Беше си тръгнала от Ленгли в 6, след което се отби вкъщи само за да приготви на Томи макарони с кашкавал за вечеря, а за себе си – салата. След като прекара точно 43 минути с сина си, тя го повери на Хедър, тинейджерката, която живееше до тях. Нямаше нужда да припомня на Хедър правилата и телефоните, на които да звъни, ако се случи нещо неприятно. Поне десетина пъти ги беше казвала. Кенеди включи охранителната система и седна отзад в служебния седан. По пътя до дома на Стансфилд се измъчваше от вина и съмнение. Все повече се убеждаваше, че е лоша майка. Когато не беше на работа в Ленгли, работеше у дома. Томи прекарваше ужасно много време залепен за телевизора. Животът на самотен родител е труден а с работа като нейната. Почти невъзможен. Не обвиняваше за това бившия си съпруг. Добре бяха постъпили, като се разделиха още докато Томи беше малък. Мъжът сега се намираше далеч на запад и далеч от техния живот. Поне нямаше да може да разочарова сина и, както беше разочаровал нея. Кенеди се чувстваше разкъсвана между грижите за сина си и задълженията към работата си. Работа, която спасяваше човешки живот. Но едно от двете трябваше да отстъпи. Не можеше да продължава по този начин така щяха да пострадат и работата й, и отношенията с сина й. Когато завиха по автомобилната алея, водеща към къщата на Стансфилд, Кенеди прогони тези мисли от съзнанието си. Трябваше да се съсредоточи. Последното нещо, което беше необходимо сега на нейния учител и наставник, беше да се тревожи за нея. Колата спря пред гаража и Кенеди слезе. Пред вратата стоеше един от бодигардовете на Стансфилд. Кенеди мина по коридора и влезе в кабинета, където Томас Тансфилд беше седнал в креслото си с спънати на дивана крака и вълнено одеяло на скута. Тя се доближи и го целуна по челото. Като се имаше предвид състоянието му, изглеждаше добре. Как се чувстваш днес? Попита тихо. Много добре, благодаря. Искаш ли нещо за пиене? Кенеди разбираше, че никак не е добре. Нямаше как да е добре. Лекарите й казаха, че ракът е много болезнен. Но това беше Томас Тансфилд. Той не можеше да изпитва съжаление сам себе си и не искаше и никой друг да го съжалява. Кенеди отклони предложението за пиене и седна на дивана срещу своя учител. «Конгресмен Радин ме иска утре сутрин в Капитолия». Чух. Кенеди не го попита как е разбрал. Още преди години беше спряла да се чуди откъде черпи информация този човек. Какво още си чул? Иска да знае дали сме били ние в Германия и ако е така, дали сме замесени в аферата с Хагенмилер. И как ще ме посъветваш да отговоря на този въпрос? Много внимателно, отвърна старецът. И аз смятах така. Сигурен съм. Стансфилд помисли зарадин и добави. Ако е толкова смел да свиква комисията в открита сесия, по-добре е да не му казваш нищо и любезно да го опътиш към мен. Той се намръщи. Колкото и да ни мрази, не мисля, че ще бъде чак толкова нагъл. Нито пък аз. Стансфилд обмисли проблема. Накрая изрече. Трябва да му кажеш, че сме следили графа и неговата корпорация. Изложи му същата версия, която президентът представи пред германския посланик вчера. Въпреки дълбоката омраза на Ръдин към нас, имаме достатъчно съюзници в комисията, за да блокираме неговите действия. Веднъж, щом разберат какво е целял Хагенмилер, от тях ще изчезне всякакво желание да разискват по-нататък въпроса. Кенеди не беше сигурна в това, а да помолим президента да му се обади. Ръдин е партиец до мозъка на костите си. Ще направи всичко, каквото го накара президентът Хейс. Стансфилд поклати глава. Не, искам президентът да стои на страна. Твърде мрачни стават нещата. Можем да се оправим и сами. Кенеди неохотно се съгласи. Нещо ни обягва тук, добави след малко. Във връзка с Радин ли? Във връзка с цялата операция. Тя се загледа през прозореца. Не знам, има изтичане на информация, което не сме локализирали още. Някой действа против нас, но по каква причина не мога да открия. Работя по проблема. Имаш ли някакви идеи? Всичко е въпрос на мотиви, Айрини. Мотиви за какво? Знаеш ли, че Ръдин и Мидълтън са се срещнали с сенатор Кларк в конгресния клуб тази сутрин? Не. За пореден път той я удиви със своята мрежа от информатори. Закусвали са заедно. Какво са си говорили? Не знам, но знам мотивите им. Радин ме мрази и най-много би искал да ме види как издъхвам. С Мидълтън поддържаме сърдечни взаимоотношения, но той би искал да разполага с повече информация за това какво върши Церел. Ами Кларк, Стансфилд оправи одеялото върху скута си, докато обмисляше отговора. Не съм сигурен за сенатор Кларк. През повечето време се е държал добре с нас, но усещам липса на лоялност от този човек. Мисля, че гледа само как да служи на собствените си интереси. Какви цели преследват те? Стансфилд реши, че времето е дошло. Трябва да обсъдим нещо. Добре, обзея напрежение. Говорих с президента, и той е съгласен ти да бъдеш неговият кандидат за поста директор. Кенеди не беше очаквала подобен обрат. Питаше се кой ли ще наследи Стансфилд, но никога не беше помисляла за себе си като кандидат. Поласкана съм, но мисля, че нямам необходимата квалификация. В рядък изблик на емоция Стансфилд се усмихна. Ти имаш повече от необходимата квалификация. Но какво ще стане с останалите хора? Ти си най-добрият кандидат за поста. Не съм съгласна? Тя бавно поклати глава. Едва успявам да съм в час. Стигна се до там, че съм щастлива, ако прекарам един час дневно с Томи, но и тогава трябва да се мъча да го откъсна от телевизора. В момента ти имаш най-трудната работа в управлението. Ще бъде по-лесно, като станеш директор. Как? попита Кенеди. Ще се заобиколиш от верни хора и ще възложиш на тях пълномощията. Кенеди не вярваше на ушите си. Как може работа с по-голяма отговорност да се побере в по-малко време? Нещо не се връзваше. Айрини, колко пъти си ме виждала да работя в неделя, откакто ме познаваш. Не много. Правилно. Колкото повече мислеше за това, толкова повече разбираше, че е прав. Центърът за борба с тероризма беше фабрика за стрес. Нямам квалификация. Имаш повече от достатъчно квалификация. Прекалено млада съм. Да, малко си млада за поста, но това се компенсира с твоя успех в ЦБТ. Не знам, Томас. Не знам дали наистина искам този пост. И то ако предположим, че ме одобрят. О, те ще те одобрят. Републиканците много харесват твърдата ти позиция по отношение на тероризма. А и не искат да се създава впечатление, че насърчават половата дискриминация. Демократите, е, те ще последват президента. Може да се наложи да им направя някои услуги, но това е вреда на нещата. Кенеди си пое дълбок дъх. Изненадата бе твърде голяма. Ще трябва да си помисля. Стансфилд се усмихна. Разбира се, че ще си помислиш, но помни, че управлението има нужда от теб. Има нужда от някой като теб, за да го пазят от хора, като председателя Ръдин и държавния секретар Мидълтън. Кенеди се навъси, щом липсващото парче от мозайката си дойде на мястото. Значи за това е била срещата. Не съм сигурен. Но мисля, че да. Стансфилд я погледна с томане на си очи. Те се страхуват от теб, а Ирини също както се страхуват от мен. Боят се от нас, защото не могат да ни контролират. На рап и неговата четиринога приятелка им отне 8 минути да стигнат до другия край на резервата. После минаха още няколко минути, докато открие къщата, която търсеше. Рап беше идвал в нея и преди, но тогава беше канен и дойде с кола, а не пеш през гората. За малко да обърка къщата на Стансфилд със съседната. Приличаха си и двете бяха построени в колониален стил. Съседът имаше малка барака за инструменти в задния ъгъл на парцела. Рап и Ширли минаха през високата трева и заеха позиция зад бараката. Пълната безсмисленост на охранителните системи, поставени около къщите на високопоставените американски държавни служители, винаги изумяваше Рап. С изключение на президента и вице-президента, всички останали охрани бяха бутафорни. Когато служителите пътуваха извън страната, там ги охраняваха много по-добре, но тук – у дома те не разполагаха с нищо повече, освен прехвалената алармена система и шофьор, който беше и бодигард. Очакваше охраната на Стансфилд да е малко по-ефективна от останалите, но и тя също можеше да бъде преодоляна. Извади от якето си малък бинокъл и провери прозорците. Всички лампи на втория етаж бяха изключени. На първия етаж имаше жена в кухнята, която май миеше чинии. Раб помисли малко и реши, че тя трябва да е домашна прислужница. На алеята имаше кола. Раб фокусира бинокъла върху нея и видя шофьора, седнал зад волана на служебния седан. Нещо му беше смътно познато в човека, но горната половина от лицето му беше скрита от козирката на фуражка. Мич взе Ширли, мина обратно през високата трева и тръгна надолу към реката. На половината път до границата на имота, откри нещо интересно. Направени да изглеждат като панорамни прожектори, до една сексия с цветя бяха монтирани два лазерни сензора. Рап взе джобния си уред за нощно виждане и погледна през него. Червени лъчи, невидими за човешкото око, се появиха в окуляра на уреда. Рап ги проследи по периметъра. Нямаше да представляват проблем. Заедно с Шърли продължиха да заобикалят имота, и пред тях се откри другото крило на къщата. Рап много добре знаеше, че Стансфилд трябва да е там в момента. Искаше да говори с него. Искаше да разбере истината. И се надяваше, че Томас Стансфилд може да му даде някои отговори. След това щеше да отиде при Кенеди, за да провери дали нейната история ще издържи на по-обстоен анализ. Беше обмислял решението си няколко дена и накрая стигна до извода, че това е най-бързият и ефективен начин да се добере до първопричината за станалото в Германия. Когато стигна най-отдалечения край на парцела, той отново вдигна бинокъла и видя Стансфилд, който седеше в кабинета си. Изглеждаше болнав и слаб, отслабнал поне с 5 кг. Говореше с някого, но Рап не можеше да види с кого. Затова смени мястото си. Когато фокусира бинокъла върху жената, седнала срещу Стансфилд, гърлото му пресъхна. Свали бинокъла и остана неподвижен. Параноята му току-що беше стигнала на бивали размери. Докато си проправяше път обратно към бараката с инструменти на съседа, се хвана за надеждата, че никой от двамата не е виновен за случилото се, но някакво болезнено интуитивно чувство в стомаха го караше да мисли обратното. Докато подготвяше следващия си ход, автомобилни фарове осветиха тревата отпред. По алеята се движеше кола. Рап реши да отложи малко стартирането на плана си и коленичи до До този момент тя не беше гъкнала и той се надяваше да продължи да се държи послушно. Колата всъщност беше джип с четири врати. Шофьорът слезе. Докато вървеше към вратата на къщата, рап веднага разбра кой е. При вида му сърцето му заблъска лудо, а съзнанието му затърси причина този човек изплувал от неговото минало, тази нощ да се намира тук. Беше убиец, но до този момент раб смяташе, че може да му има доверие. Страхът го сграбчи в ледената си прегръдка. Не страх от този човек, а страх от нещо, което той може би бе извършил. Погледна часовника си. Беше почти седем и половина. Преди да продължи по плана, трябваше да се обади по телефона. Цялата му дисциплина му подсказваше, че не бива да го прави, но така трябваше. Трябваше да разбере. Върна се в гората с кучето и включи цифровия си телефон. 22. Точно до главния вход на западното крило почти по същото време ставаше нещо друго. Репортери от всички големи телевизионни мрежи бяха застанали пред камерите, наплескани с грим и със спрей за коса. Чакаха да кажат на хората в планините и на западното крайбрежие същото, което вече бяха казали на хората от източните и централните времеви пояси на щатите преди един час. Анна Райли стоеше на обичайното си място, или, както нейният струмен оператор Пит го наричаше, мястото на NBC. Благодарение на Пит всичко изглеждаше по-интересно. Рядко сериозен, Пит обичаше да се закача с хората. Обикновено Райли играеше същата игра, но днес не и беше до това. Последните няколко нощи не беше спала добре. Беше се поболяла от притеснение за Мич. Нещо му се е случило, беше убедена тя. Ако беше в безопасност, щеше да вдигне телефона и да й се обади. Прекарваше всяка свободна минута от деня си в гледане на новини по телевизията, като особено внимание отделяше на Близкия изток. Именно там беше обучен Мич да действа. И тъй като израелският министър председател се намираше във Вашингтон за среща с президента Хейс, тя имаше оправдание за интереса си към този район на света. По обяд не можа да се сдържи и заплака. От тогава постоянно се ругаеше. Не можеше да повярва, че се е разплакала пред други двама репортери и продуцент от CBS. Пит започна да я дразни за мич. Започна както обикновено с къде е Дон Жуан. Не съм го виждал скоро. Това доведе до повече въпроси от страна на другите, което даде на Пит повод и публика, за да продължи. Райли опита да отвърне с шега, но не можа. При представата за мич, проснат мъртъв на улицата в някой далечен, непознат град, от очите й бликнаха сълзи. Притеснена, тя стана и демонстративно излезе от ресторанта. Пиит по-късно дойде в малкия офис на Райли в мазето на западното крило, за да й се извини. Райли направи всичко възможно, за да изглежда така, сякаш нищо особено не е станало, но отново не се получи. Пиит видя, че нещо сериозно я тревожи и реши да не задълбава. Камерата на Пиит беше монтирана на тринога, а той стоеше зад нея с ръце в джобовете. Под слушалките имаше бейсболна шапка на Атланта Брейвс. Дъвчеше дъвка и изглеждаше отекчен. Още му беше неудобно, че е накарал Райли да се разплаче. Контролната зала в Нью Йорк обяви времето за уводните думи на Брокол и Пит вдигна лявата си ръка с два изправени пръста. Две минути до мраморната уста, Райли се усмихна под ярките прожектори и кимна. Мраморната уста беше прякорът, с който Пит беше кръстил главния водещ на телевизията. Тя знаеше, че на Пит му е неловко, и искаше да му каже още веднъж да не се разстройва, когато усети вибрациите на мобилния си телефон. Провери кой се обажда, но телефонът не можа да бъде идентифициран. Палецът ти стоеше на бутона за приемане на разговора. Обикновено, при толкова малко оставащо време до снимките, тя би го прехвърлила на гласовата си поща. Но този път реши да вдигне с надеждата, че се обажда най-важният човек в живота й. Натисна бутона и приближи телефона до ухото. Анна Райли на телефона. Сърцето на раб се разтопи, когато чу гласа и «Скъпа, аз съм! Добре ли си?» Райли остана безмълвна няколко секунди, след което успя да изрече «Мичел, скъпа, аз съм, но не мога да говоря дълго. Добре ли си?» Тя се обърна с гръб към камерата. «Не, не съм добре. Много се тревожих за теб през последните четири дена. Извинявай, но нямаше как. Значи си добре, нали?» Искам да кажа, освен, че се притесняваш. Мисля, че аз трябва да те питам дали си добре. Аз съм много добре. Раб говореше бързо. При нашите приятели ли си сега? Да, ти къде си? Не мога да ти отговоря. Забеляза ли някой да те следи? Не. Кога ще мога да те видя? Не съм сигурен. Може би след няколко дена или седмица. Нарай ли отговорът не й хареса? Мичел, не ме интересува къде блуждаеш по поръчка на знаеш кой. Искам незабавно да се прибереш у дома. Не мога, не и до няколко дни. Каза, че ще зарежеш всичко а точно сега моментът ми изглежда много подходящ. Ще се откажа, но трябва първо да оправя някои неуредени неща. Мич, скъпи и моля те, не мога да издържам повече. Само се върни вкъщи. Скъпа, аз съм в безопасност. Тук в града, сами когато приключа това, с което се занимавам в момента, ще зарежа всичко и ще прекараме остатъка от живота си заедно. Но трябва да ми имаш доверие. Трябва да се погрижа за някои неща, преди да сложа край на всичко. Раб замълча, Обичам те, Анна. Ще ми се довериш ли? Да, но... Той е прекъсна. Никакви но, скъпа. Трябва да ми вярваш. Добре, но моля те, бъди внимателен и побързай. Така ще направя, но имам още един въпрос към теб. Нашият приятел говорил ли е с котка и виждала ли си го ти? Анна трябваше да помисли за момент. Мисля, че не е говорил с кот и аз не съм го виждала. Какво общо има това с теб? Нищо. Трябва да затварям. Остани там, където си сега, докато не ти кажа друго, нали? Райли се поколеба. Добре, обичам те, Анна. Аз също. Връзката прекъсна. Рап изключи телефона, успокоен, че Анна е добре. Сега беше време да получи някои отговори. Хванал Шърли за къишката, той се върна при малката барака. Трябваше да направи няколко предположения. Знаеше, че Стансфилд не обича да бие научи. Затова нямаше никакви огради или порта при автомобилната алея. Никакви пазачи да патрулират скучета. Рап можеше да рецитира дълъг списък на колеги на Стансфилд в Европа и Близкия изток, шефове на разузнаването от държавни и терористични организации, които имаха пет пъти по-усилена охрана от неговата. В Америка беше друго. Единствената охрана на директора беше собствената му къща. На пръв поглед, тя изглеждаше като всички останали на тихата улица, но Рап не мислеше така. Само с разбиване на вратата, с крак нямаше да се мине. Трябваше да ги накара да отворят сами вратата и тогава вътре щеше да влезе Шерли. Някъде в къщата се намираше човек от службата за сигурност на управлението. Той сигурно беше отекчен, четеше роман или, ако Стансфилд му разрешаваше, дори може би гледаше телевизия. Охранителят се намираше близо до конзола с монитори, свързани с мрежата от охранителни камери, лазерни сензори, и може би някои още по-високотехнологични устройства. Рап имаше идея, която можеше да проработи. Ако не проработеше, беше сигурен, че ще успее да се оттегли, без Стансфилд или Кенеди да разберат, че е бил тук. Провери прозорците отново и се опита да отгадне колко души има в къщата и къде се намират. Бяха поне петима Стансфилд, Кенеди, Колман, прислужничката и един бодигард. Имаше вероятност бодигардовете да са двама, но Рап се съмняваше. Конгресът обичаше да брои всеки цент в бюджета на ЦРУ, щяха да обърнат специално внимание на това, колко пари харчи директорът за своята охрана. Раб взе плика с кучешки деликатеси от джоба си и го постави пред Ширли, която се развълнува при вида и миризмата на синтетичния бекон. Като я държеше на къишката, той взе едно от парчетата, пъхна го под носа и го хвърли в задния двор на Стансфилд. Парчето падна по средата между мястото, където се криеха, и вратата към кухнята. Шърли се опита да го вземе, но Рап я държеше здраво. Тя изкинтя малко, докато той не извади друго парче. Хвърли го малко по-далеч. Кучето отново се опита да се изкубне. Рап продължи така, докато не хвърли общо пет парчета, от които последното, но около метър от вратата. Шърли въртеше очи ту към деликатесите, тук към Рап. Всеки път се дърпаше малко по-силно от предишния. Рап свали кейшката й и тя се стрелна в двора. Както и очакваше, рязко спря при първото парче и го лапна. В същото време няколко силни прожектора осветиха двора. Раб извади своята берета от раменния кобур и завинти заглушителя. Не си направи труда да провери цевта, защото знаеше, че вътре има патрон. В пълнителя имаше още 15. Заедно с заглушителя, пистолетът беше твърде дълъг, за да стои в кобура. Затова го затъкна отзад в панталона си и спусна отгоре якето. Ширли се приближаваше до вратата. Рап търпеливо чакаше зад бараката. Миг по-късно на задната врата се появи мъж. Ако беше достатъчно опитен, щеше да остане зад заключената врата. Раб разчиташе на обстоятелството, че както повечето бодигардове по света, и този ще е страшно отекчен и ще е с понижено внимание. Притъпяването на сетивата и ентусиазма в тази професия бяха неизбежни. Затова и организации като тайните служби набиваха като щук стандартните процедури в главите на агентите си. Но това не винаги постигаше ефект. Когато вратата започна да се отваря, Рап изчака още секунда. Мъжът провря глава навън и огледа задния двор. Разбира се, повече го интересуваше не Ширли, а кой може да е собственика ти. Рап се изкушаваше да тръгне напред, но си каза, че ще изчака още секунда. Накрая, когато мъжът пристъпи в двора, Рап излезе небрежно иззад бараката. Той не тръгна направо към къщата, а успоредно на нея и завика тук, Нимиц, тук, Нимиц. Нарочно използва името на кучето, което беше имал като малък, защото искаше Ширли да не реагира. Продължи все така небрежно да върви покрай задната страна на двора на Стансфилд с кришката на кучето в ръка. Ваше ли е кучето, господине? Раб спря и се обърна към къщата. О, много се извинявам. Ти ли си там, Нимиц? Тръгна към къщата. Остави човека на мира и ела тук. После добави разсеяно. Съжалявам много. Обикновено е послушна продължи да скъсява дистанцията между себе си и мъжа, като се надяваше Ширли да не мърда от мястото си. Кучето накрая погледна към него и бодигардът понечи да се прибере обратно в къщата. Тогава Рап изстреля. Здрасти, казвам се Дейв. Жена ми и аз скоро се нанесохме в Лингенор Корт. Усмихвайки се, протегна за поздрав ръка. Трябва да е подушила храна. Извинявайте. Бодигардът беше застанал с лявата си страна към Рап. Ръката му висеше свободно отстрани, Вместо да стои в готовност на бедрото му, където би трябвало да е по правилника. Дявол да го вземе, каза си раб. Не би трябвало изобщо да излиза навън. Момчето изглеждаше много младо, на 20-ти няколко. Бодигардът също протегна ръка. Здрасти, аз съм Тревър. Раб се усмихна и се здрависа, като изруга на ум. Ти, глупав кучи сине, а на глас рече приветливо. Приятно ми е да се запознаем. Стисна ръката на Бодигарда, а със свободната посочи към Шърли. Штом Тревър погледна към кучето, раб стовари силно круше върху челюста му. Бодигардът се улюля. Раб го хвана, преди да се е строполил на земята, и го вкара в къщата, където го пусна на пода в антрето. Затвори вратата, като остави Шерли отвън, и извади чифт пластмасови белезници. Изви ръцете на Тревър и сложи белезниците на китките му. После го провери за допълнително оръжие. Нямаше извади пистолета от кобура му и го сложи в джоба си точно когато момчето започна да идва в съзнание. Раб бързо разкопча панталоните му и го изправи. Панталоните паднаха до коленете на Тревър. С извадена барета, Раб го сграбчи за косата и го избута напред по коридора към кабинета на Стансфилд. Беше стиснал здраво с дясната си ръка косата на тила му, а с лявата беше опрял пистолета с заглушител в средата на гърба му. Мъжът се заклатушка, докато Раб го буташе напред, тъй като панталоните на коленете му пречеха да се движи нормално. Стигнаха до вратата на кабинета след секунди. Рап не знаеше дали е заключена, затова почука. Влез, чу се гласът на Стансфилд. опрян в гърба на бодигарда пистолет, Рап пусна косата му. Протегна се иззад тялото му и завъртя дръжката на вратата, след което я отвори рязко. Отстъпи крачка назад и бутна вътре тревър. Момчето се строполи на пода в стаята, с панталони около глезените си. Рап влетя вътре веднага след него. Долото на пистолета му потърси Колман. Стансфилд и Кенеди не бяха заплаха. Откри го седнал на дивана до Кенеди. Със свободната си ръка затръшна вратата. Колман понечи да мръдне, но раб беше по-бърз. Стреля веднъж, докато прекосяваше стаята. Колман се вцепени. Погледът му остана вперен в дупката от куршум във възглавничката на дивана, на който беше седнал. Сравен тон раб каза. Следващият ще те оцели точно в капачката на коляното. Сядай си на ръцете, Скот, и на Колман Коулман отново погледна дупката от куршум. Беше на по-малко от 5 см от слабините му. Колкото може по-спокойно той пъхна ръцете под задника си и кимна на раб. Като му даде да разбере, че той е надделял. 23. Райли беше на седмото небе. Фактът, че чумич и разбра, че е добре, прогони цялата насъбрала се у нея мъка и тревога. Щом се намираше в Америка, щеше да е в безопасност. Тя не се съмняваше и за секунда в това. Мич искаше да зареже всичко, също както и тя. Още и се щеше да го види, но когато помисли трезво, предположи какво може да го е задържало. Сигурно трябваше да направи някакъв доклад за протичането на мисията. В края на краищата тя беше журналистка и се съмняваше, че шефовете на Мич в Ленгли гледат с добро око на тяхната връзка. Райли покриваше триногата и част от апаратурата с кълъфите им, докато Пит прибираше камерата. Погледна към нея и каза как така изведнъж настроението ти се подобри? Райли се усмихна. Получих добри новини, преди да излезем в ефир. Не беше така, докато говореше по телефона. Доста разстроена изглеждаше. Бях изненадана. Мичли беше. Да, значи между вас двамата всичко е наред. Райли се поколеба. Нещата между нас никога не се влушавали. Само имаше малък проблем през уикенда. Страхотно, отвърна саркастично Пийт. Вие имате малък проблем. Аз подмятам шега на обяд и после ме караш да се чувствам виновен през целия ден. Тя отново се усмихна. Извинявай, пийт. Моментът не беше подходящ. Бях малко по-чувствителна днес. Няма нищо, продължи той със саркастичен тон. Аз мога да понеса всичко. Щом трябва да се почувстваш по-добре, Райли се разсмя. Виждам, че Бепчо си е върнал чувството за хумор. Потупа го закачливо по ръката. Толкова ти отива, пийт се изправи. Знаеш, че и аз имам чувства. Изглеждаше посърнал. Да, знам. Ще ти се реванширам, като ти купя бира. Сериозно ли? Оживи се Питър. Да, но не тази вечер. Може би утре. Тя искаше да се прибере по-скоро вкъщи и да се общи с новината. Ако наистина те беше грижа за мен, щеше да ме почерпиш още сега. Много засегнат се чувствам тази вечер. Райли поклати глава. О, моля те, ще се видим утре. Тя се обърна и пое към северо-западния портал. По пътя се обади на Лис. След четвъртото позванява неприятелката и вдигна телефона. Лис, тръгвам си от работа. Ще взема такси. Не, няма. Майкъл е тук в момента и сега ще го изритам през вратата, докато говоря с теб. Ще бъде при теб до 5 минути. Не, аз съм добре. Не се тревожи, ще хвана такси. Анна, не дей да спориш с мен. Майкъл тръгва. Лис, всичко е наред. Говорих с Мич. Ще ти кажа, когато се върна приятелката и се опита отново да протестира, но Райли я сряза. Не си прави труда да пращаш Майкъл. Ще се прибера за по-малко от 10 минути. Тя затвори телефона, без да даде шанс на Лиз да й опонира. На портала помаха за довиждане на униформения служител от тайните служби зад куршумоустойчивите прозорци тръгна към Пенсилвания веню. Вдигна лице към небето и се усмихна от облегчение. Есеният въздух беше хладен и освежаващ. Една пресечка по-нататък пред галерия Ренуик, на ъгъла на 17-та улица, взе такси и каза на шофьора адреса в Джорджтаун. Таксито се вля в пътното движение и Райли се отпусна на задната седалка. Напрежението беше изчезнало. В съзнанието й витаеше само мисълта за голяма чаша мърло и продължителен сън. Тъмносинята Краун Виктория с държавни номера и две антени, монтирани до задното стъкло, беше паркирана на 17-та улица зад волана седеше Дейв Полк и гледаше как таксито потегля с обекта на неговото наблюдение на задната седалка. Полк запали двигателя и го последва. В багажника имаше куфар. Той изглеждаше съвсем обикновено, но съдържаше модерна апаратура за прехващане на разговори от аналогови и цифрови телефони. Техниката беше произведена в Тайван и имаше най-голям ефект при подслушването на аналогови разговори. Но ако работещият с нея имаше точния номер на цифровия телефон за подслушване, Апаратурата беше еднакво ефикасна. От куфара стърчаха два кабела. Единият беше прикрепен към антената на задното стъкло, а другият – опънат под задната седалка и постелките и излизаше измежду двете предни седалки. Към него беше включена малка слушалка, която полк си беше сложил в ухото. Беше на пост от три следобед. През по-голямата част от смяната му не се случи нищо, за разлика от последните 15 минути. Днес беше първият ден, в който я следяха. Не бяха казали на полк защо, но и той не пита. Беше дисциплиниран войник. Изпълняваше заповедите, без да задава въпроси. Това не означаваше обаче, че е някакъв робот. Той се интересуваше от актуалните събития, а имаше напълно нормално влечение към противоположния пол. Благодарение на тези две обстоятелства, Анна Райли не остана незабелязана от него. Тя беше най-сексапилната репортерка във Вашингтон и беше участвала в кризата с заложниците в Белия дом преди година. Полк си спомняше една статия, в която пишеше как нейните колеги се възхищавали, че не е поискала да трупа дивиденти от участието си в трагедията. Той подозираше, че в тази история имаше и скрити моменти. Когато следиш някого, имаш много свободно време. Вече беше прочел Washington Post и Washington Times от край до край. Обичаше да сравнява двата вестника и начина, по който те излагаха материалите. Те бяха всекидневното му доказателство колко пристрастна и субективна е пресата. Полк продължи да следва таксито на запад по улица Джи. Внимаваше да спазва достатъчно голяма дистанция. Едно от нещата, за които му бяха казали да следи, беше дали Анна Райли осъществява някаква комуникация с мъж на име Мич Рап. От чутото до сега Полк заключи, че този Мич Рап е не им приятел. Първоначално си мислеше, че основна цел на наблюдението му е Райли. Сигурно ставаше въпрос за някакъв журналистически материал, по който тя работи и се рови нежелано но сега, след като чу разговора с Рап, започваше да се пита дали не той е целта. Рап нареди на Кенеди и Стансфилд да сложат ръце в скута си, за да може добре да ги вижда. Те се подчиниха. И двамата бяха напълно наясно със способностите му. Рап се премести зад Стансфилд и зае позиция така, че гърбът му да е към стената, а не към някой от прозорците. Подпря дръжката на пистолета върху облегалката на кожения стол и насочи дългия черен заглушител към колман. Черните му очи не се отделяха от Кенеди. Търсеха и най-малкия признак за вина. Нямаше такъв. Точно от това се боеше. Тя изобщо не трепваше. Кенеди позволи на изненадата да я обземе само за миг. Сега беше очевидно, че е пропуснала нещо. През последните няколко дена беше толкова разтревожена за раб. Не й мина презума, че раб може да предположи, че тя и Стансфилд са му устроили капан. Каза си да остане спокойна, а на глас изрече: Мич, знам какво си мислиш, но не си прав. Никога не бих поступила така с теб. А, а, така ли? И откъде знаеш какво си мисля? Защо иначе ще нахълтваш така? Рап пренебрегна въпроса. Защо изпратихте онези двамата да ме убият? Това ли са се опитали да направят? Кенеди хвърли поглед към Стансфилд. Поне за едно нещо бяха прави. Мич не съм им давала такава заповед. Боя се, че сме били предадени. От кого? Още не знаем. Рап искаше да й повярва, но му трябваше доказателство. Доколкото знам, Айрини, има само трима души, които могат да ми заложат такъв капан. Директорът Стансфилд, ти и президентът. Кой от вас беше? Мич. Никога не бих ти сторила подобно нещо. Нито Томас или президентът. Защо се държа толкова странно, когато ти казах по радиостанцията, че това е последната ми задача? Дали не беше защото не искаш да се мотая жив с всичките ти мръсни малки тайни? Не искаш ли да сложиш край на проблема чисто и елегантно? Кенеди поклати тъжно глава. Обвиненията му я наскърбиха. Познаваш ме много добре. Никога не бих ти причинила вреда. Държах се странно заради Томас. Той умира от рак. Ти не знаеше, нали? Не. Рап извърна поглед към Стансфилд. Наистина изглеждаше слаб и болнав. Всичките лешояди вече кръжат отгоре и се готвят за пир. От всички страни идва натиск. Кенеди млъкна за малко и добави. Погледни ме в очите, Мич, и ми кажи, наистина ли мислиш, че може да съм сторила подобно нещо? Раб беше разбрал едно през последните 10 години, че хората са способни на почти всичко, въпреки това обаче до сега винаги можеше да разчита на Кенеди. Тя беше човекът, който трябваше да пази тила му. Ако не си ти, тогава кой? Това се опитвахме да разберем. Само ме сложи в една стая с екипа, който изпрати в Германия, и аз ще се погрижа. Няма да може. О, чакай да позная. Те са изчезнали. По-лошо. Мъртви са. Да, колко удобно. Повярвай ми, аз най-много исках да говоря с тях. Раб измърмори. Всъщност аз бях преди теб. Той насочи пистолета към Кенеди. Тя не се опита да убие теб, а мен. Какво точно се случи в Германия? Имам няколко въпроса, преди да преминем към тази част. Откъде знаеш, че са мъртви? Кенеди погледна към Колман. Бившият командир на морските тюлени се обади. Видях със собствените си очи. Видя и ли дръпна спусъка? Коулман поклати глава. Не ги убих аз. Скот, не се обиждай, но какво изобщо правиш в цялата тази работа ти по дяволите? Стансфилд се изкашля и вдигна ръка. Аз го изпратих, Мичъл. Получихме съобщение от Дженсън. Ти ги познаваш като Хофман. След мисията. Те твърдяха, че графът е ликвидиран, но ти си загинал в операцията. Когато проследихме развитието на ситуацията, стана очевидно, че Дженсън грешат. Имаше сведения, че някой с твоето описание е видян да напуска имението на графа 5-10 минути след Дженсън. После избухна пожарът. Двамата Дженсън не казаха нищо за него. Заподозряхме нещо и аз накарах Скот да отида в Колорадо и да докара тук Дженсън за подробен доклад и разпит. Мич, какво стана в Германия? Намеси се Кенеди. След минутка. Рап се обърна към Колман. Разкажи ми за Колорадо. Отидох там с моите хора да ги взема. Кога? В събота вечерта. Дженсанови имат къща западно от Денвър в един малък град, наречен Евъргрин. Установихме наблюдение и тък му се готвехме да тръгнем към къщата в неделя сутринта, когато се появи друга група и ги застреля. Раб го изгледа изпитателно, опитвайки се да разкрие лъжата. Коя беше другата група? Не знам. Коулман поклати глава. Бяха четирима. Трима мъже и една жена. Действаха много професионално. Бързи и точни. Наистина ли нямаш идея кой е могъл да бъде? Не. Това са глупости и скот. Повиши тон Рап. Обърна се към Кенеди. А ти? Обсъждахме проблема, когато ти нахлу. Каза тя. О, извинете, че забравих да почукам, но надявам се, разбирате, че съм малко ядосан. Пращате ме на мисия, за която се очаква да знаят шепа хора. И точно след като премахвам графа, обръщам се и нази кучка, която трябва да ми помага и стрелва два куршума в гърдите ми. Напълно ясно е, че някой ми е устроил капан. Ти посочи с пистолета към Кенеди. Имаш средствата и начините. Сега се опитвам да разбера каква е била мотивацията ти. Кенеди рязко стана. Ако си мислиш, че. Седни си на мястото. Извика раб. Не, няма да седна. И престани да сочиш с този пистолет към мен. Седни си, Айрини. Или кълна се, ще. Какво? Ще ме застреляш? Викна предизвикателно тя и направи крачка към него. Познавам те достатъчно добре, Мич, за да съм сигурна, че никога няма да го направиш. Никога, а и много добре знаеш, че аз при никакви обстоятелства няма да наредя да те премахнат. Тя си пое дълбоко дъх и сведе очи. Лицето й бе пламнало, беше стиснала ръцете си в юмруци. Раб никога не беше я чувал да повишава глас. В крайна сметка и повярва, защото повече от всичко искаше да й вярва. Свали бавно пистолета. Добре, изрече тихо. Тогава да се опитаме да разберем кой го е направил. 24. Старинният часовник в колониален стил въгъла обяви настъпването на 22-я час. Сенатор Кларк седеше зад голямо, ръчно инкрустирано дъбово бюро в своя кабинет. В лявата си ръка държеше чаша Каберне Совиньон. Беше последната бутилка за 60 долара от Макларан Вейл, vale, Австралия. Кларк никога не си купуваше френски вина. Бяха прекалено скъпи, а и се произвеждаха от шепа сноби. Човекът, който буквално беше дошъл от другата страна на стената, беше чувствителен – когато станеше дума за елитаризъм. В повечето случаи Кларк запазваше гледната точка за себе си. Няма смисъл да разкриваш слабите си страни на потенциалния противник. Държавният секретар Мидълтън беше типичен пример. Той беше непоправим елитарист. Като сенатор, той беше гласувал за всеки либерален закон, отнасящ се до домашните животни. До толкова, доколкото не засягаше знатните особи с синя кръв от неговия аристократичен квартал. Мидълтън не знаеше, но Кларк не беше негов приятел. Кларк не само, че не харесваше бившия си колега от сената, едва го понасеше, но възнамеряваше и да встъпи в конфронтация с него, когато дойде подходящият момент. Кларк прочете паметната бележка, която един от помощниците му беше подготвил по нареждане на сенатора. В нея ставаше дума за липсата на достатъчно жилище за военните служители. Положението беше тежко. Мъжете и жените във вооръжените сили живееха мизерно, в условия, сравними с условията на живот на хората, зависими от социални помощи. Както можеше да се очаква, моралът страдаше, а бойната готовност беше понижена. Съкръщенията във военния бюджет бяха стигнали твърде далеч. Това ще е неговата тема. Темата, с която ще се заеме. Новопроизведен офицер от въоръжените сили печелеше по-малко от шофьор на градски автобус във Вашингтон. Печелеше по-малко от средностатистическия държавен служител и много по-малко от учител. Това беше друг въпрос, който сенаторът щеше да повдигне. Беше му писнало от постоянното хленчене на учителските профсъюзи за малките им заплати. Ако изчислиш почивните им дни, болничните, семинарите, празниците и летните вакансии, им се събираше да работят по-малко и от две трети от годината. Военните бяха прекарани. Учителският профсъюз беше като дупе и гащи с демократите. Нито той, нито който и да било от републиканците, можеше да направи нещо. Не можеше да привлече гласовете им, каквото и да стореше. За това поне можеше да ги критикува. Планът беше да отиде в Калифорния, Тексас, Флорида, във всички щати с голям електорат и военни бази с голям персонал. Ще настоява за 10% увеличение на заплатите на военните. На отделните щати ще им потекат лигите при мисълта за потенциално оживление на економиката. В добавка ще настоява на храбрите мъже и жени от въоръжените сили да бъдат предоставени същите здравни привилегии, като на останалите държавни служители. Болниците, фармацевтичните и застрахователните компании ще дадат пари за кампанията му. Ще се редят на опашка, за да получи всеки от тях своя дял. Заедно с другите поддръжници, които вече има, ще постигне значителен напредък пред другите кандидати. Звукът на външния звънец го върна към неотложните дела. Много фактори играеха роля в избора за президент. Но нямаше по-важни от парите и личната репутация. Никой няма да гласува за теб, ако не те познава кой си. По дяволите, в момента той не знаеше дали собствената му партия ще го номинира. Извънродният си щат Кларк беше относително непознат. Повечето хора го знаеха само като оня едър сенатор. Висок почти 193 см. Той стърчеше с цяла глава над повечето си колеги. Кларк се надяваше картината да се промени. Нямаше по-ефективен способ един политик да стане популярен от предаваните по телевизията сенатски слушания. На вратата на кабинета се почука. Влез, и извика сенаторът. Питър Камерън се вмъкна вътре, като почесваше черната си брада. Кларк не си направи труда да стане. Вместо това покани госта си с жест да седне на стола срещу бюрото. Обикновено Кларк би му предложил и нещо за пиене, но ако се съди по тона, с който беше говорил Камерън по телефона, бе е силно притеснен. Искаше първо да разбере каква е причината за тревогата на дребосъка. Отпи от виното и се наведе напред. Гледахте ли новините тази вечер? Хванах ги малко. Видяхте ли местния репортаж за един мъж, застрелян в Колидж парк? Кларк се наведе напред и остави чашата с вино. Убийството в Колидж парк беше водещата новина по всеки местен телевизионен канал и по всяка вероятност щеше да попадне на първа страница на Washington Пост утре сутринта бяха изстреляни над 50 куршума. Повечето от тях от оръжие са заглушител. Повечето поразили смъртоносно жертвата. Имаше няколко свидетели, според които беше застреляна жена, но полицията още не беше потвърдила. Претърсваха местните болници за постъпили с огнестрелни рани. Видях репортажа. Камеран неловко се намести в стола. Аз бях там. Защо? Наблюдавах нещата. Кларк не каза нищо. Погледът му бе втренчен в немърливата брада на камера. Накрая попита. Защо не ми каза какво се е случило? Камеран започна да се извинява, че не е могъл да проконтролира по-добре Дюзър и хората му. Сетне мина на описанието на събитието в хронологична последователност. Потвърди, че жената, спомената в репортажа, е била застрелена и че са се отървали от трупа й, както и от всички използвани оръжия и коли. Погледнато от към положителната му страна, мускулестата сила зад Гюс Виом, Марио Лукас, вече не представляваше заплаха. Кларк успя да запази спокойствие и да изслуша събеседника си, без да го прекъсва. Въпреки, че много искаше да зададе на Камеран един единствен въпрос. Когато Камеран свърши, Кларк попита само. Ти какво правеше там? Не разбрах. Какво правеше в колата? Защо се излагаш на открито по подобен начин? Камеран се обърка. Кларк имаше предвид, че някой може да го е видял. Знаех, че ще е по-сложно, и исках да се уверя лично, че Дюзър няма да оплеска нещата. Кларк почувства нужда да пие на виното. Помисли си, че може би Камеран не му казва истината. Този човек беше воайор, личеше му отдалеч. Внезапното му желание да участва в събитията вещаеше опасност. Камеран беше единственият човек, който свързваше сенатора с събитията от последните пет дни. От пивтора глътка и докато скъпата червена течност се плъзгаше по гърлото му, реши, че Камеран трябва да изчезне. Кларк не знаеше как ще му намери заместник, но в края на краищата щеше да намери. Професора се беше превърнал в твърде голяма слабост. Сенаторът трябваше да уреди неговото изчезване, но до тогава ще се държи с него, сякаш нищо не се е случило. Питър, ти свърши много добра работа. Искам да внимаваш да останеш жив и да не попаднеш в затвора. Сенаторът се намръщи. Никакви самоинициативи повече. Ти си твърде ценен, за да рискуваш така. Остави други да вършат мръсната работа. Да, сър. Камеран въздъхна от облегчение и добави. Има и още нещо. Хубаво или лошо? Мисля, че ще ви хареса, отвърна Камеран с усмивка. Извади малък касетофон от джоба си. По-рано тази вечер един от хората ми прехвана този разговор. И натисна копчето. Анна Райли на телефона. Скъпа, аз съм. Добре ли си? Качеството на записа беше добро. Кларк се приведе напред и се облакати на бюрото. Дали е това, за което си мисля? Камеран кимна. Мичел, скъпа, аз съм, но не мога да говоря дълго. Всичко наред ли е? По гърба на Кларк пробягаха тръпки от вълнение. За първи път чуваше гласа на Мич Рап. След като го беше изучавал внимателно в продължение на месеци, сега за първи път почувства присъствието му. Гласът беше дълбок и малко дрезгав, точно както очакваше сенаторът. Кларк изслуша с интерес, записа до край и накара камеран да му го пусне още два пъти. Запомни наизуст всяка дума. В главата му се оформи план. Искам да влезеш в апартамента на момичето. Започна бавно. Виж дали си води дневник. Ако да, копирай го. Ако има някакви компютърни дискове или дискети, също. Разбери какви книги чете. За какви списания е абонирана, дали взима някакви лекарства. Замалча за малко. Виж дали можеш да се здобиеш със здравния и картон. Искам да знам за нея колкото е възможно повече и искам информацията до утре вечерта. Може да е малко трудно. Кларк не искаше да чува подобен отговор. Не и когато Рап беше толкова близо. Питър, плащам ти добре. Не приемам никакви извинения. Искам информацията до утре вечер. И тъй като гледаше да не отчуждава от себе си нито приятелите, нито враговете си, добави с топла усмивка. Когато всичко свърши, ще се постарая да те възнаградя много добре, Питър така че може да решиш направо да се пенсионираш. Кларк вдигна чашата като за тост. Камеран кимна. Ще се постарая. Все още с усмивка на лицето, Кларк реши да наеме човек, който да премахне камеран. Не се знаеше кога точно ще се наложи да се отърве от него. Клубът се намираше на 695 улица в Дандалк. Центърът на Балтимор беше на 6 км в западна посока. Това беше фитнес-клуб и се казваше Бали Стотъл, един от стотиците из цялата страна. За това и Гюс, Виом се беше записал в него. Гъвкавост и анонимност. В Балис, той беше само един от милионите, опитващи се да водят никога не свършващата битка, спълнеенето и обездвижването. Вече 26 минути се упражняваше и обилно се потеше. Беше капнал. На стената пред него бяха монтирани 8 телевизора. Те предаваха MTV, VH1, ESPN, CNN, ABC, CBS, NBC и Fox. Вниманието на Виом обаче... Беше съсредоточено върху един брой на списание Цон Денаст, Травелър, отворен на стенда до него. Истинската работа на Вион, или фалшивата, в зависимост от какъв ъгъл се погледне, беше да пътува и да пише статии. Отпечатваха материалите му под името Марк Гизе, а неговата специализация беше в районите на Южна Франция и Френска Полинезия. Професията му позволяваше много пътувания в чужбина и солидни 30 до 50 хиляди долара годишно законни приходи. Другите предимства бяха очевидни. Можеше да отседне в някой от най-престижните хотели безплатно и да остане до тогава, докато пише суперлативи за домакините си. Клубът беше доста спокоен. Виом избягваше да идва в часовете между 11 сутринта и 9 вечерта. Тази вечер имаше един човек, упражняващ се на пътечката за бягане, и две жени, които си говореха на степара. Виом беше избрал Балтимор за живеене, защото се намираше достатъчно близо до Вашингтон. Та да е в готовност и достатъчно далече, за да не се натъква на неприятни хора, когато се мотае наоколо. Много си мислеше за Питър Камерън, откакто се върна от Колорадо. Имаше нещо странно в този човек. Общо взето, не можеше да му се има доверие. Виоми и хората му обикновено не ги наемаха да убият някого. По-често се занимаваха с събиране на разузнавателна информация. Проникване в офиси посред нощ копиране на компютърни хард дискове, подслушване на телефони и поставяне на бръмбари. Най-честите им клиенти бяха адвокати и бизнесмени. Знаеше кои са те, но малцина от тях знаеха кой е той. Правилата бяха прости. Виом имаше мрежа от чуждестранни банкови сметки, които използваше за хонорарите си. Обикновено му изпращаха имена на обекта и типа на търсената информация. Той посочваше на клиента цена. Ако клиентът се съгласеше, Превеждаше половината от хонорара на една от сметките. Когато Виом предадеше желаните сведения, превеждаха останала половина. Всичко минаваше много просто. Докато не се появи Питер Камерън, той настоя за лична среща. За да разсея страховете на Виом, предложи да плати двойно по-високо възнаграждение. Едва на 52, Виом мислеше вече да се отегли. Имаше обаче едно препятствие. Искаше да е напълно подсигурен и да няма никакви финансови проблеми. Начинът на живот, който той си представяше, изискваше поне 2 милиона долара. Когато Камерън му спомена за двоен хонорар, изкушението беше твърде силно, за да му устои. Сега се питаше дали няма да е добре да си вземе това, което има, и да изчезне, поне за известно време. Трябва да предупреди другите. Да им каже за момента да стоят тихо. Или да предприемат дълго пътуване. Вече беше предупредил Лукас и Хуарес да внимават. При положение, че Камерън се замисляше за Дюзър нещата можеше да загрубеят. 30 минути минаха. Виум спря да върти педалите и затвори списанието. Беше взел решение. Лукас и Хуарес се нуждаеха от вакансия. Имаше и още двама в екипа му, но за тяхно щастие. Камеран дори не знаеше за съществуването им. Виум слезе от уреда и погледна към редицата от телевизори над него. Започваха местните новини. Изглежда, цели три канала стартираха емисиите си с една и съща вест. Виом замръзна, когато прочете Колидж парк на екрана. Звукът беше намален до край, но на екрана долу вървяха надписи. Репортерка, застанала пред жълта полицейска лента, ограждаща местопрестъплението, сочеше зад гърба си към две паркирани коли. Виом се зачете. Стой стрелени куршума. Един убит със сигурност, може би двама. Полицията издирва сребрист микробус. На екрана се появи шофьорска книжка, издадена в Мериленд. Каналът обяви, че името на жертвата е Тот Шерман. Но Гюс Виом знаеше по-добре. Обърна се и тръгна към изхода. Фотографията върху шофьорската книжка беше на Марио Лукас. Виом се усмихна на сила и каза довиждане на служителката зад бюрото. Целият гореше. Лукас му беше приятел от дълго време. Грижеше се за Марио и Марио се грижеше за него. Марио беше мускулите, а Гюс – мозъкът. По-отделно бяха добри, заедно бяха най-добрите. Виом реши да бяга. Бяха се споразумели още преди години. Ако единият умре, другият получава всичките пари. Пенсионната сметка на Виом току-що беше надхвърлила двата милиона. Можеше да изчезне и никога да не се върне. Но това означаваше на онзи самодоволен негодник, камеран да му се размине. Виом прекуси паркинга, за да стигне до колата си. Най-напред трябваше да предупреди Хуарес. След това щеше да реши какво да прави с камеран когато отвори вратата на колата, беше обладан от мъката по загубения си приятел и омраза към човека, когато почти не познаваше. 25. Във всеки друг град и във всяко друго общество Доната Ларан щеше да бъде възприемана като очарователна красавица, но за стандартите на Милано тя беше минала разцвета си. На 38 години бившата манекенка бе изтискана от живота. Беше висока 175 см и с помощта на добра диета, балансиран двигателен режим и опитен пластичен хирург, успяваше да поддържа ослепителното си тяло. Достатъчно изумително беше, че вече прехвърлила 30-те, тя изглеждаше също толкова добре, ако не и по-добре, отколкото като манекенка, когато непрекъснато сновеше между Милано, Париж и Нью-Йорк. Още по-изумително обаче беше, като си има предвид какво бе преживяла. Беше прохладно утро, когато Донатела тръгна за работа. Днес ходенето й беше трудно. Причината най-вероятно бяха бутушите на краката й. Те имаха 10 см токчета и като повечето модни аксесуари, които рекламираше, не бяха много практични. Мина покрай модна къща Гучи на Вия Монте Наполеоне и едва се сдържа да не се изплюе върху витрината. Зави надясно по Вия Сант Андреа и пресече улицата. Отсреща се намираше Армани, нейният дом в продължение на почти 15 години. Донатела беше лоялна до крайност. Всъщност, лоялността, заедно с красивата външност, бяха единствените неща у нея, наследени от майка й. Тя беше дете от смесен брак. Майка й беше еврейка от Торино, а баща й е австриец от Дорнбирн. Нищо чудно, че бракът им се бе провалил. Италия в края на крайщата беше задният двор на Ватикана. Религиозната толерантност не бе на почит. Бракът на родителите издържа три години, след което тя и майка и се върнаха в Торино, където живяха с дядото и бабата на Донатела, ортодоксални евреи. На 16 години Донатела избяга в Милано. Искаше да е манекенка и не искаше никаква религия повече. Беше направила избор и по двата въпроса. Предстоеше и труден и неравен път. Сега, след всичките тези години, Донатела рано влезе в сградата, като си даваше сметка, че колегите й не знаят за всички нейни таланти. Както винаги, не взе асансьора, а се качи по стълбите до четвъртия етаж. И както винаги, беше пристигнала първа, влезе в своята стая и затвори вратата. Офисът ти беше издържан в модерен индустриален стил и представляваше миниатюрна версия на самолетен хангар. Скици на дрехи запълваха всяко свободно място по двете канапета и четирите стола. Сътрудниците й често се оплакваха, че няма къде да седнат. Донател се питаше кога ли ще разберат, че на нея така и харесва. Единственото място в офиса, което не беше покрито с работни скици, беше едно голямо стъклено бюро. Тя седна зад него и включи компютъра си. Гладкият и лъскав екран оживя секунда по-късно. Провери си служебната електронна поща, а после и личната. След като прегледа 17 съобщения, провери и третата си електронна почтенска котия. Чрез тази котия беше убедена донатела, не можеха да я проследят до работното им място. Имаше само трима души в света, които знаеха за нея. Един в Тел Авив, един в Париж и един в Вашингтон. Почти всички съобщения в нея идваха от Тел Авив. И тази сутрин не беше по-различно. Донатела штрак на смишката върху съобщението и дешифриращата програма се задейства. Когато свърши, тя започна да чете. Предлагаха и работа във Вашингтон. Заплащането беше четвърт милион долара, което означаваше, че не я оценяваха високо. В противен случай, щяха да й предложат поне половин милион. За това трябваше да разчита на господаря си. Беше се проваляла само веднъж. Почти костваше живота. Прочете краткия профил на обекта, после направи проверка в електронния си органайзър. Нью Йорк имаше модно шоу този уикенд. Не беше от големите, но част от работата и в модния бранш беше да открива таланти. Реши да приеме написа отговора си и излезе от интернет. Щеше да получи по-подробно досие до няколко часа. Резервира си билет и провери дали е свободен апартаментът на компанията в Манхатън. Сетне се зае да разчисти графика си за останалата част от седмицата. В сряда сутринта валеше. Температурата беше едва 10 градуса. Седанът на Кенеди се движеше на изток по Индипенданс Авеню. Трафикът беше натоварен, тъй като поток държавни чиновници се опитваха да стигнат до офисите си преди 9. Колата мина покрай музея на авиацията и астронавтиката и прекоси четвърта улица. Кенеди погледна през прозореца към тълпите хора, свити под чадърите в очакване светофарът да светне зелено. Обикновено тя работеше по нещо, докато пътуваше от Ленгли до Капитолия, но този път реши да не прави нищо. Трябваше да затвърди информацията в главата си. Единствената добра новина от събота насам беше, че Мич е жив. Можеше да мине и без неговата зрелищна поява и чудовищните обвинения, които бе хвърлил в лицето й, но както той беше напомнил, не бяха стреляли по нея. Мич беше различна порода човек и Кенеди винаги се беше съобразявала с това. Той действаше при много по-голям риск, отколкото тя би могла и да си представи. За пореден път беше доказал, че нивото на неговата подготовка, и умение граничи с фантастиката. Без абсолютно никаква помощ беше успял да излезе от Германия и да се върне в Съединените щати, където направо нахлу в къщата на директора на царео. На всичкото отгоре в бързината щупи челюста на служител на управлението, който трябваше да следи подобно нещо да не се случва. Когато раб накрая се успокои, те му казаха всичко, което знаеха. В замяна му зададоха доста въпроси, за които нямаха отговори. Ситуацията беше трагична. Рап беше отвратен Кенеди. Притеснена. Рап, който рядко удреше леко, стовари цялата вина върху нейните плещи. На директора на Центъра за борба с тероризма. И на Стансфилд, като им каза, при вас има изтичане. Ако не откриете откъде е, аз ще го сторя вместо вас. Кенеди знаеше, че има изтичане, но при настоящия политически климат, последното нещо, което и трябваше, беше Мич Рап, развилнял се из Вашингтон. За нейна изненада и недоволство Стансфилд на Раб да открие изтичането. Според нея беше време Мич да си вземе дълга почивка. Стансфилд беше пропуснал да разкрие на Ерини каква е истинската причина да отвържат бика и да го пуснат на арената. Лекарят му беше казал предния ден, че ракът прогресира много по-бързо, отколкото е очаквал. С всеки ден ставаше по-лошо. Вече не беше въпрос на месеци, а на седмици. Трябваше да приведе нещата в ред, преди да си отиде от този свят. Трябваше да открие кой стои зад последните събития. Раб беше мишената в Германия, но нещо му подсказваше, че който и да е инициаторът, той преследва много по-голяма цел. Нямаше време да се действа деликатно. Важни бяха само резултатите, а Раб беше ненадминат в едно да постига резултати. Служебният седан мина покрай Рейбърн Билдинг. Четириетажната сграда Колос носеше името на Самюел – Талия Рейбърн, конгресмен от Тексас, работил в Конгреса от 1912 до 1961 година. Хората от Тексас бяха избирали Рейбърн за свой представител във Вашингтон цели 25 пъти, от 1940 година до смъртта си през 1961 година. Рейбърн беше избиран за председател на Конгреса 17 пъти. През този период нищо във Вашингтон не ставаше без одобрението на Рейбърн. Председателят Ръдин имаше офис в Рейбърн Билдинг, но прекарваше повечето си време във втория си офис, на последния етаж на Капитолия. Обичаше да говори за него, като за орловото си гнездо. Макс Салман, заместник директорът на ЦРУ по операциите, го наричаше леговището на лешояда. На Ръдин това не му харесваше, но мнението си беше лично на Салман. Преди време Салман беше заявил, че негова единствена цел, преди да се пенсионира, е да доведе Радин до лудост. Първоначално Кенеди се чудеше, защо Стансфилд се примирява с подобно държане. Но после разбра, че колкото повече Радин концентрира омразата си върху Салман, толкова по-спокойно се чувстват останалите в управлението. Как и се искаше и тази сутрин да е така. Седанът спря пред контролно пропускателен пункт на капитолийската полиция. След кратък оглед полицаите им махнаха да продължат. Кенеди слезе близо до южния вход на сградата. Отвори чедъра си стиснала кожения си бележник в ръка, притича в дъжда и влезе в огромната сграда в неокласически стил, където се нареди на опашката, за да мине проверката през детекторите за метал. По-голямата част от приземния етаж на Капитолия беше заета от офиси на комисии, в които не беше разрешен достъп на всеки. Достъпните за туристи и посетители места се намираха в средната част. В южното крило се намираше залата на Конгреса, а северното беше заето от Сената. На втория етаж имаше зали както за Конгреса, така и за Сената, заедно с офисите на ръководствата на двете законодателни камери. Най-характерната забележителност на Капитолия, неговата ротонда, също се намираше на втория етаж. На третия етаж имаше още зали на комисиите, офиси и галерии, от които посетителите можеха да следят сесиите на Конгреса и Сената. Всичките три етажа бяха поддържани безупречно. Кенеди беше опътена към четвъртия етаж който тя често определяше като пренебрегваното отроче на Капитолия. Офисите тук далеч не бяха толкова лъскави, боята на места се лющеше, а по тавана се забелязваха петна от течове. Посетителите рядко се качваха на четвъртия етаж, което беше една от причините тук да се настани постоянната работна комисия по разузнаването на Конгреса. Тя мина по край офис на 405, в който работеха служителите от комисията. Отвори една врата малко по-нататък и влезе в малка чакалня. В стаята имаше двама души служител, седнал зад бюро, и полицай. Служителят я поздрави и я покани да седне. После вдигна телефона и съобщи на някого, че доктор Кенеди е пристигнала. И слуша някакви инструкции и затвори. Обърна се към нея с думите: След няколко минути ще можете да влезете. Кенеди кимна и си каза: И още е как? Председателят Радин беше печално известен с склонността си да кара служителите от ЦРУ да го чакат тя погледна часовника си. Беше 8:56 часа. Бяха и казали да дойде в 9 часа. Щеше много да се изненада, ако я повикаха преди 9:15 и излезе права. В 9:24 Кенеди беше въведена във вътрешната зала. Помещението на комисията беше най-малкото във Вашингтон. В него нямаше място за журналистите. 16 членове, 8 демократи, 7 републиканци и един независим. Седяха на 3 метра от мястото за свидетели. Имаше столове за служителите зад най-горния ред. На стената бяха закачени 13-те герба на държавните служби, които съставляваха разузнавателната общност, или Ро. Също като залите на комисиите от Сената, и тази представляваше зала в залата. Техниците от Агенцията за национална сигурност я проверяваха за подслушвателни устройства всяка седмица, а понякога и всеки ден, в зависимост от важността на обсъжданите в нея въпроси. Кенеди сложи бележника си на масата, вдигна поглед и видя идващия на среща и Майкъл Орург. Конгресменът от Минесота беше единственият независим член в комисията. Той я поздрави и се поинтересува как е синати. След като приключиха с любезностите, Орург добави. Айрини, искам да ми отговориш честно на един въпрос. Ще се постарая. Какъв е той? Имато ми раб говори ли ти нещо? Кенеди го изгледа изпитателно, преди да отговори. Останалите членове на комисията я наблюдаваха и зад гърба му. Май е по-добре да дойдеш в Ленгли и да поговорим. Тя прекрасно знаеше, че Анна Райли и жената на конгресмена са близки приятелки. Рап и беше казал. Значи го познаваш. Не съм казала такова нещо. Кенеди го хвана за ръката. Ела да се видим в Ленгли и ще поговорим. Орурк кимна. Тогава ще дойда още днес след обед». Чудесно. Обади се на секретарката ми и виж кога ти е удобно. Орурк се съгласи и се върна на мястото си. Още един проблем, за който да мисля, каза си Кенеди. Вдигна очи и видя председателя Радин с клюноподобния нос да се мръщи над някакъв документ. Той я забеляза и се обърна към нея. Моля, седнете. Конгресменът Зебърт, високопоставен републиканец, който седеше в дясно до Радин, се наведе напред и каза. Добро утро, доктор Кенеди. Благодаря ви, че се отзовахте толкова бързо на повикването ни. Зебърт намигна и се облегна назад в стола си. Той беше единственият член на комисията, който имаше дълъг стаж в Вашингтон, като Ръдин. Малци на политици, да не говорим републиканци, се понасяха с Ръдин, но Зебърт беше от онези старомодни конгресмени, които можеха да изказват съгласие или несъгласие, а после да ядат и пият с опонентите си. Витяватият политик много държеше да се спазват правилата и ритуалът на дебатите. Той можеше да направи напух, и прах седящия от среща, без да употреби и една груба дума. Ръководството на Републиканската партия го беше сложило в комисията по разузнаването, защото смяташе, че той е единственият, способен да се справи с приумиците на Радин. Радин прелисти някакви книжа и се изкашля. Спря погледа си върху Ерини Кенеди, отпи глътка вода и свали очилата си. Напоследък започна мрачно. Чувам някои много неприятни неща за вашата организация. Кенеди запази безучастното си изражение и изчака Ръдин да се уточни. Председателят продължи да я гледа в тренчено. Самообладанието и направо му вдигаше кръвното. Вбесяваше се, когато тези професионални лъжци от Ленгли идваха пред неговата комисия и се опитваха да го правят на балама. Госпожо Кенеди, бихте ли ми казали какво, по дяволите се е случило в Германия миналия уикенд. Преди Кенеди да отвори уста, се намеси Зебърт. С годините памета ми вече изневерява. Но доколкото си спомням, тя е доктор, а не госпожа Кенеди. Радин ни измърмори нещо. Доктор Кенеди натърти. Какво се случи в Германия миналия уикенд? Можете ли да бъдете малко по-конкретен, господин председател? Мога, но няма да бъда, защото много добре знаете за какво говоря. Извинете ме, господин председател, прекъсна ги Зебърт. На лицето му бе изписано объркване. Не знам дали доктор Кенеди има представа за какво говорите но аз лично и понятие си нямам, макар че, що се отнася до ЦРУ, обикновено успявам да отгадна, поне частично позицията ви. Радин не пожела да погледне Зебърт, който седеше само на метър и нещо от него. Мразеше този стар Барборко. Обърнат към Кенеди продължи. Тя знае за какво говоря, а и вие скоро ще разберете. Само си поемете дълбоко въздух. Ще ви потрябва. Зебърт се ухили. Подражанието е най-силното ласкателство. Радин току-що беше използвал няколко негови фрази. И така, доктор Кенеди, да се върнем на въпроса ми. Какво се случи в Германия миналата събота и каква роля имаше в това вашата служба? Имате предвид събитията около Хагенмилер инженеринг ли? Имам предвид убийството на граф Хагенмилер. Отвърна сурово Радин. Нямам какво да добавя повече към това, което вече знаете, господин председател. Радин беше скръстил ръце пред гърдите си. Не отместваше поглед от Кенеди. Не ви вярвам. От към сектора на републиканците се чу неодобрително шушукане. Ръдин не им обърна внимание и продължи. Искам да изясните пред комисията най-подробно каква роля е играл от ЦРУ в убийството на граф Хаген Милер. И трябва да ви напомня, че ако излъжете пред тази комисия, ще бъдете подведена под съдебна отговорност. Сега и демократи, и републиканци се настроиха срещу председателя. Подобно скандално обвинение рядко биваше произнасено в тази зала. Я вижти, намеси се отново Зебърт като се има предвид фактът, че доктор Кенеди винаги до сега е била много отзивчива към комисията, мога да предположа, че блестящият ни председател има информация, която иска да сподели с нас, преди да продължим с безжалостния разпит. Радин грабна дървеното чукче и удари по масата. Тишина. Не съм свършил. Когато свърша, ще ви кажа. Отдясно заваляха въпроси. Всеки път, когато Радин се опитваше да продължи разпита, един републиканец се обаждаше високо. Кога ще свърши председателят? По същество, господин Радин. Подобно поведение напомняше работата на Комисията по правосъдие, но тук бе необичайно. Дори демократите бяха раздразнени от агресивността на Радин. Кенеди мълчеше и наблюдаваше. Предизвикателният въпрос на Радин я беше обезпокоил, но тя не го показа. Екип Орион официално не съществуваше и тя нямаше нищо общо със смъртта на Хаген Милер. Щеше да повтаря това, дори да я заплашат със смърт никога нямаше да признае каквото и да е. Въпросът беше дали Радин блафира или някой му е дал информация. Преди седмица тя би се обзаложила, че блафира, но сега, когато знаеше, че има изтичане, не можеше да бъде сигурна. С почервеняло лице Радин извика високо, за да заглуши протестите. Доктор Кенеди, отговорете на въпроса ми. Има ли ЦРО нещо общо със смъртта на граф Хаген Милер? Доколкото знам, спокойно отвърна Кенеди. ЦРУ няма никаква вина за смъртта на граф Хагенмилер. Изобщо не трепна. Току-що бе извършила углавно престъпление. Не и беше за пръв път, нито пък щеше да я е за последен. 26. Лицето му изглеждаше познато. Трудно беше да се разбере, защото очите на снимката бяха затворени, но определено напомняше един от хората, които бе видял в Колорадо. Скот Коулман се приведе към компютърния екран и присви очи. Беше сутрин и се намираха в апартамента на Маркъс Дюмонт в Бетезда. С одобрението на Кенеди, компютърният мозък си беше взел болничен ден от Центъра за борба с тероризма. Нейните заповеди за него бяха да помага на раб и да внимава да не го хванат, докато се рови. Не беше необичайно за един човек във Вашингтон да умре от насилствена смърт. Постоянно се случваше. Необичайното в убийството беше броят на изстрелените куршуми и че повечето от тях бяха от оръжие с заглушител. Дюмонт беше хванал репортажа по вечерните новини. Полицията на окръг Колумбия се беше заела с разследването. Бяха пратили информация на ЦБТ с подозрението, че може да има някаква връзка с терористи. Колман се наведе на трамото на Дюмонт. Има ли други фотографии? Чакай да проверя. Дюмонт премести мишката на друга икона и штракна. Със свръх бързата връзка му отне секунди да зареди от интернет втората фотография. На нея се виждаше тялото, проснато на улицата, между две паркирани кули. Изглежда ми доста едър. Да, този беше в Колорадо. Колман отново присви очи. Мисля, че е той. Имат ли му здравния картон? Сега ще проверя. Дюмон затрака по клавиатурата. След малко попита. Доклад от аутопсията ще свърши ли работа? Идеално. Колман се зачете. Името на убития беше Тод Шерман. Беше висок, 193 см и тежеше 130 кг. Мисля, че това е нашият човек. Раб дойде от кухнята. Кой викаш е нашият човек? Този, когото са убили вчера в Колидж парк. Мисля, че е един от хората, които участваха в удара в Колорадо. Я да видя. Коулман му направи място и раб се наведе над Дюмонт. Тот Шерман, можеш ли да ми покажеш как изглежда? Аха. Картината на екрана се смени и се показа втората фотография с жертвата на улицата. Анфас нямаш ли? Екранът отново се смени и се показа първата фотография. Раб се вгледа внимателно. Можеш ли от тук да получиш достъп до седемте джуджета? Имаше предвид седемте суперкомпютъра Грей в мазето на Ленгли. Дюмон се усмихна. От тук мога да получа достъп до всичко. Супер! Вкарай ме там. Дюмон се прехвърли на друг компютър, пръстите му заиграха по клавиатурата. Рап се обърна към Колман. Май го познавам. Откъде? Имаше една операция във Франция. Дадоха ми за поддръжка един човек, който работеше за управлението. Този работеше за него беше огромен. С огромни длани и глава. Невероятно. Викахме на шефа му жебока. Влязох, обади се Дюмонт. Искаш ли да проверя за Тот Шерман? Това ли беше името в доклада за отопсията? Да. Съмнявам се, че е истинското му име, но може да опитаме. Дюмонт отново се захвана за работа. Компютърът извади 31 души с името тот Шерман. Искаш ли да стесня търсенето? Да. Дюмон въведе приблизителната възраст и физически данни. Списъкът се съкрати до 11 души. Рап и Коулман взеха столове и Дюмонт започна да преглежда досиетата. Само две от тях имаха прикрепени фотографии, но едната беше на 60 годишен човек, а другата на 70 годишен. Опита и Скайл, каза Рап. Това беше едно от имената му за свръзка. Име или фамилия? Не знам. Сложи го като псевдоним и да видим какво ще излезе. Дюмонт го послуша. Това няма да ти хареса, рече след малко. За тях изненада издирването откри 1462 досиета. По дяволите. Раб се облегна назад и преплете пръсти на тила си. Обзалагам се, че в тази система има над 1 милиард досиета. Сериозно ли говориш? О, да. Как е възможно? Попита Колман. Много просто. Вкарали са хора от целия свят. Данните датират поне от преди стотина години. Нека поработим върху критериите и да видим дали не можем да конкретизираме търсенето. Раб се наведе към Дюмонт. Микробусът на фирмата за експресно почистване на килими се движеше към Гарфилд. Подмина катедралата, пресече Масачузетс Авеню и Уискан Син и се понесе надолу по хълма. Четири пресечки по-късно зави надясно по Ню Мексико и спря пред голяма тухлена сграда. Двама мъже слязоха, трети остана зад волана. Всички бяха с кожени ръкавици и светло-сини комбинезони с емблемата на компанията, изобразена отляво на гърдите им. Двамата носеха бейсболни шапки, слънчеви очила и пликове. По-низкият стискаше работен бележник. Мъжете влязоха в форето на сградата. По-високият взе слушалката на домофона и се зачете в списъка на живеещите. Когато откри името на жената, натисна съответния звънец. Не очакваше някой да отговори. Другият извади някакво устройство от джоба си което приличаше на нещо средно между пистолет и чудат тирбушон. Всъщност беше специален шперц. Вкара го в ключалката, като прикри движенията си с бележника. След по-малко от 5 секунди вратата се отвори. Другият затвори слушалката и двамата се вмъкнаха вътре. Минаха по края сансьорите и се качиха по стълбите на четвъртия етаж. Преди да влязат на етажа, те предпазливо отвориха вратата и надникнаха в коридора. Единственото, което можеше да ги спре на този етап, беше някой любопитен съсед. Нямаха представа кой ги е наел. Всичко стана с едно телефонно обаждане и някои насоки откъде да вземат пакета. Мястото беше една глуха улица до супермаркета на Тайсънс Корнър. Пликът съдържаше кратка биография на обекта и списък на нещата, които техният неизвестен работодател би искал да знае. Имаше и 10 000 долара в нови 100 доларови банкноти. Два пъти повече от нормалния им хонорар. Но като се имаше предвид кой е обектът, те си казаха, че заслужават парите. Познаваха жената. Бяха я виждали по телевизията. Беше красива. С оглед на професията й, те си мислеха, че персона с дълбоки джобове не е харесала някой от нейните репортажи и иска да се застрахова по някакъв начин. Бяха изпълнявали подобни поръчки и преди. Всеки си има своите тайни. Вероятността тя да се появи в момента беше минимална но за всеки случай до Белия дом имаше хора, които щяха да ги предупредят. Качиха се на етажа и тръгнаха по коридора. Когато стигнаха нейната врата, ниският отново се залови за работа. Този път му отне 8 секунди да отвори. Влязоха в апартамента и внимателно затвориха след себе си. Високият сложи синджира и погледна през шпионката. Сетне извади малка радиостанция и съобщи по нея на мъжа долу на улицата, че са влезли. Шофьорът премести микробуса на място за паркиране, Откъдето можеше да наблюдава улицата и входа на жилищния блок. Като започнаха от спалнята, двамата инвентаризираха всяка вещ в жилището. На нощното шкафче откриха дневник и фотографираха всяка страница. Във всяка стая поставиха бръмбари, чието местонахождение си отбелязаха на скица. Поръчителят искаше да му представят план на апартамента, като маркират подслушвателните устройства до едно, като и частотата, на която работят. Малкото бюро в Хола съдържаше голяма част от необходимата им информация сметки, кореспонденция, тефтер за отбелязване на срещи и най-важното нейния лаптоп. За по-малко от 5 минути те успяха да пробият паролата и да копират всичките й файлове. Електронните и адреси също бяха отбелязани, както и паролите за достъп до тях. Всеки аспект от живота на Анна Райли щеше да бъде под наблюдение, макар че не знаеха защо, но пък и не ги интересуваше тяхната работа и на практика препитанието им, зависеше от това, да отговорят на няколко въпроса. Щяха да предадат информацията и да изчезнат. След по-малко от час и половина те бяха свършили и пътуваха обратно. След тях не остана нито един знак, че в апартамента е влизано. Камера ни изкара лъскавия си Lexus SC400 от тесния гараж на сградата в Джорджтаун, в която се намираше апартаментът му. Колата беше неговото бижу. Имаше двигател с обем 4000 кубика, мощност 290 конски сили и 8 цилиндъра с 32 клапана. Летеше като вятър. Имаше кожен салон, облицовка от кленово дърво и 215 ватова стереоредба с 7 колони, която можеше да побърка всеки тинейджър, фен на хеви метала. Това, плюс няколко специални постелки, му беше струвало 50 000 долара. Цената не притесняваше камеран. Най-накрая беше започнал да печели добре. Тази сутрин професора не бързаше за никъде. Имаше лекция в 11, но освен нея нямаше други официални задължения. Не беше спал добре. Твърде развълнуван беше от срещата си с сенатор Кларк. Този човек беше изумителен. Как само култивираше лоялност у хората си. Нищо чудно, че се беше издигнал толкова. Камеран се беше закачил за опашката му и щеше да стигне върха. Ханк Кларк щеше да е следващият президент на Съединените щати и професора щеше да помогне да го изберат. Сенаторът не му беше разкрил подробна информация, но отново му беше обещал, че ще намери при себе си място за талантлив човек като Питер Камерън. За Камерън всичко това беше ново. В Ленгли никой не беше оценил способностите му по достоинство. От време на време някой началник казваше някоя и друга поощрителна дума. И толкова. ЦРУ рядко даваше награди. Нещата се влушаваха от факта, че заплащането беше смешно. Камеран се беше бъхтил години, бе служил на страната си, а не беше получил почти нищо за благодарност. Ханк Кларк промени всичко. Той разкри на Камеран как да работи два пъти по-малко и да печели пет пъти повече. И не просто пет пъти повече, а пари в сметки в една изключително дискретна банка на Бахамските острови. Пари, които никога нямаше да бъдат обложени с данъци. Камеран водеше живот, за който беше мечтал от години. Помагаше да се манипулират събитията, като използваше уменията си от занаята. И биваше подходящо възнаграден. Животът му никога преди не беше толкова вълнуващ. Марио Лукас беше мъртъв, наред беше Виом, а Емич Рап щеше му падне. Докато си пробиваше път през натоварения трафик в Джорджтаун, той се усмихна. Тръпката си я биваше. Последната година беше много поучителна за Камерън. Далеч от ограниченията на Ленгли. Той успя значително да подобри уменията си. Кларк му показа как да се отнася приятелски с враговете и да ги държи в неведение за истинските си планове. Взе телефонната слушалка на вградения телефон. За това щеше да бъде разговорът. Беше убеден, че смъртта на Лукас е оплашила Виом. Номерът сега беше да го накара да гадае, да го накара да си мисли, че го преследва някой друг. Че Камеран изобщо не е замесен в убийството на Лукас. И ако има късмет, да му внуши доверие. И да го склони да се срещнат. Имаше едно нещо в срещата оная вечер, което не харесваше на Камерън. Начинът по който Кларк понечи да критикува прякото му участие в операцията срещу Лукас. Сенаторът теоретично имаше право, но на практика Камерън не беше съгласен с него. Трябва да си в епицентъра на събитията, за да видиш какво точно става. Професора знаеше, че наемните убийци с тяхната нелоялност обичат да подценяват грешките си и да надценяват успехите си трябваше да бъдат контролирани. Сенаторът можеше да критикува всичко и всеки го от уютния си кабинет, но Камеран беше врял и кипял в тия неща. Възнамеряваше да проследи заключителния етап на акцията лично и отблизо. Твърде голям беше залогът. Докато завиваше по кръговото движение на Лошингтон Съркъл, набра номера и зачака. Ало! Гласът на Виом не издаваше никакви емоции. Какво се случи по дяволите? Опита се да изиграе вълнение Камеран. Последва пауза. Бъди по-конкретен. Не ме Мосва и гюс. Знаеш точно за какво говоря. Гледах новините. В какво сте се забъркали двамата? Гюс Виом седеше в Старбъкс, в страни от Дюпон Съркъл, с чаша кафе в ръка. Беше напуснал Балтимор. Предпазна мярка. Съмняваше се, че глупа от другата страна на линията може да го проследи, но не искаше да го сполети съдбата на Марио Лукас. Докато не разбереше нещо повече, Щеше да стои далеч от апартамента си. Виом не се съмняваше ни най-малко, че професора прекрасно знае защо Лука е мъртъв и не се върза на ефтиния му номер. Предполагам, говориш за Марио, дяволски си прав. Колко плати на Дюзър да го убие? Изстрел в тъмното, но добре премерен. Отговорът последва светкавично. За какво говориш? Не съм плащал на никого да убива Марио. Аз чух друго. Виом започна да брои секундите, очаквайки реакцията на професора. Кълна ти се, нямам нищо общо със смъртта на Марио. Професора звучеше искрено, но Виом си беше направил изводите още вчера и не можеше да бъде заблуден лесно. Чуй ме, професоре! Канадецът произнесе пряко раз ненавист. Не знам как ти е истинското име, но подушвам, че си бивши агент или от ЦРУ, или от Анс. Твърде обигран си за бивш военен. Няма да ми представлява голяма трудност да открия кой си в действителност. Виом надценяваше връзките си но професора едва ли се досещаше. Камеран се изсмя. Не си губи времето. Аз съм черна дупка. Звучеше малко припряно. Никой не е черна дупка. Имаш биография като всички останали. И най-важното със сигурност работиш за някого. Не си достатъчно умен, за да действаш самостоятелно. Забележката обиди Камеран. Продължавай да ми говориш все така и наистина ще обявя награда за главата ти. Опитвам се да ти помогна. Не ми харесва, че някой е убил Марио. Ставам много нервен, когато партньорите ми почнат да мръдят. Мислиш ме за много глупав. Знам кой е убил Марио и знам кой е поръчал да го убият. Дланите на Камерън бяха потни. Гюс, мисля, че трябва да се успокоиш няколко дни и после да говорим. Искам да знам кой е убил Марио, също както и ти. Сега трябва да затварям. Приключи разговора, точно преди да се качи на рампата за паркинга на университета Джордж Вашингтон. Не беше очаквал диалогът им да е сърдечен но не предполагаше, че Виом ще се държи толкова агресивно. Може би го беше подценявал. Трябваше да се обади на Дюзър и да му даде зелена светлина. Не можеше да позволи на Виом да се рови около него. Не можеше да позволи вниманието на бившия му работодател да бъде привлечено към сегашните му афери. 27. Ридс Карлтън на Масачузец Авеню е един от най-изисканите хотели в Вашингтон. Чуждестранни величия от почти всички страни са отсядали тук много от най-големите американски индустриалци също го предпочитат. Мич Рап и Скот Коулман бяха паркирали от другата страна на улицата, в зоната за товарене. Рап беше седнал на предната седалка на Форда Експлорър на Коулман и наблюдаваше входа на хотела. Търсеше Майкъл Гулд, портиера. Бяха открили името му в досието на Гюс Виом. Гулд беше свръската, която Виом използваше, за да установи контакт с поръчителите. Рап го беше проучил подробно. Гулд беше французин и имаше двойно гражданство. Перфектно владееше четири езика, което много му помагаше в работата. В досието на ЦРУ за този човек се казваше, че официално не работи за никой разузнавателна служба, но Рап не беше много убеден в това. Често му се налагаше да се сблъсква с подобни типове. Всички те бяха продавачи на информация. Обичаха парите и се бояха от бруталната сила. Ако размахаш пред лицето им с достатъчно банкноти, почти няма нещо, което да не могат да ти кажат. Раб още не беше решил пари ли да използва или умруци, за да измъкне необходимата му информация. Беше говорил с Гулт преди час и нещо. Посланието му беше ясно и просто. Искам да говоря с Мусю Виом. И то веднага беше му дал номера на мобилния си телефон и заедно с Коулман бяха паркирали до хотела с надеждата, че Виом може да се покаже. Ако беше още жив, след смъртта на Марио Лукас не беше трудно да се досетят, че и Виом може да бъде сполетян от същата съдба. На Рап обаче ужасно много му трябваше жив. Той беше единствената връзка с човека, който беше заповядал удара в Колорадо и, както предполагаше, раб, с човека, който беше заповядал да го убият в Германия. Ако очистеха Виом, раб нямаше да има надежда да открие, кой стои зад всичко това. Нито раб, нито Колман бяха много разговорливи. Дебненето преминаваше в гробна тишина. Дъждът беше спрял, но небето още беше сиво. Рап беше решил да чакат да държат под око хотела още някой и друг час и след това да направят посещение на апартамента на Гулт. Най-малкото той сигурно имаше някакъв начин за връзка с Виом и начин да събира парите от клиентите. Колкото по-дълго Рап чакаше Гулт да му се обади, толкова повече везните се накланяха в полза на решението да изкопчи информацията от французина с помощта на не много приятни методи. Беше почти два след обед, когато телефонът на Рап звънна. Той натисна бутона за приемане на разговора. «Ало, това ли е железния?» «Да». «Жабока ли се обажда?» Боя се, че да. Раб не знаеше как да изиграе хода си. Беше работил с Виом и Лукас при три различни случая, всичките във Франция. Беше еднакво впечатлен от уменията и на двамата. Те бяха опитни и надежни. Бяха му помогнали да издебне Рафик, Азис, виновника за взривяването на самолета на пан Амнат Локърби, Шотландия. Виум и Лукас се оказаха съвсем на място през нощта, в която животът на Раб висеше на косъм. Всъщност, ако Лукас не беше пристигнал на време, Раб сега сигурно щеше да е мъртъв. Съжалявам за Марио. Беше добър човек. Трогнат съм. Последва пауза. Марио те харесваше. Смяташе те за честен. И той беше честен на него наистина можеше да се разчита. Вион помълча, сетне изрече. Надявам се да ме извиниш, но заради смъртта на Марио съм станал малко плашлив. Не те виня, но трябва да поговорим. Лично ли? Ще е по-добре. Боя се, че е изключено. Отговорът на Вион не е изненада На негово място щеше да постъпи по същия начин. Много лошо. Но те разбирам. Анс прехващаше буквално всеки разговор от цифров или клетъчен телефон в района на града. Клетъчните биваха анализирани почти веднага. Цифровите отнемаха повече време, защото трябваше да бъдат дешифрирани. Мощните компютри във Форт Мид ги пресяваха, като търсеха ключови думи от рода на оръжие, бомба, убивам и хиляди други. Ако компютрите се натъкнеха на подобна дума, те пристъпваха към следващия етап на програмирания в тях анализ. Ако разговорът съдържаше достатъчно от ключовите думи, тогава с него вече се заемаше човек. Разговорите, които се водеха на арабски китайски или руски, биваха удостоявани със специално внимание. Най-лесният начин да надхитриш системата беше да говориш като бизнесмен. Раб внимателно формулира следващото си изречение. Мисля, че имаме общ проблем. И какъв е той? Бях за океана по бизнес миналата седмица с твоите приятели от Колорадо. Сещаш ли се за кого говоря? Майче да. Те ме прекараха при една сделка. Какво имаш предвид? Трябваше да работят с мен, а накрая се оказа, че работят за друг. Не съм сигурен, че те разбирам. В гласа на раб звъннаха гневни нотки. Опитаха се да ме изпратят на почивка. О, разбирам. Те на компанията ли се подчиняваха? Давам ти думата си, че не. Трябваше да стигна до върха, за да разбера това. Не виждам какво общо имам аз. Някой те е наел да направите пътуване до Колорадо. Почти съм убеден, че същия човек се е намесил и в моя бизнес за океана. Рап изчака секунда и добави. Обзалагам се, че този човек е замесен по някакъв начин в случая с Марио. Последва дълга пауза, след което Вион попита: Как разбра, че съм ходил по работа в Колорадо? Раб погледна към Колман. Някои хора са те наблюдавали. От компанията ли са? Не. Но са били изпратени от компанията. Не ти вярвам. Раб премести слушалката на другото си ухо. Чуй ме, знам, че си в трудно положение. Самият бях в подобно преди няколко дена. Ако не искаш да се срещнем, те разбирам. Но трябва да знам кой те е наел. Той зачака отговор. Знаеше как се чувства Виом, не можеше да се довери на никого. След пет секундно напрегнато мълчание раб добави. Марио ми спаси живота. Длъжник съм му. Кажи ми кой те е наел и аз ще се погрижа онзи да си плати за стореното с Марио. Виом се поколеба. Железния щеше да е силен съюзник. Професора щеше да напълни гащите, ако разбере, че по пътите му е тръгнал човек като Железния. Това щеше да е най-лесният начин за отмъщение. Може би твърде лесен. Съвпадението на събитията също беше поразително. Виом трябваше да обмисли решението си. Говорим по телефона от доста дълго. Остави ме да помисля и ще ти се обадя. Хей! Разбирам упоритостта ти. Ако бях на твое място, също нямаше да искам да се срещна с теб. Искам само да ме насочиш. Ще помисля по въпроса. Раб понечи да каже още нещо, но Виом затвори. Мамка му изруга раб. Надявам се да остане жив достатъчно дълго, за да може да ни каже какво знае.